на тебе ти се получава по-лесно да говориш с мъжете и те да те слушат, и това за мен е, оттам идва някаква завист. Аз така си мисля. Възможно, не съм замислила за този аспект. Век ние до 15 годишни имахме печки. Наши като са на работа сме аз и сестра ми вкъщи. Сестра ми е 6 години по-малко от мен. Кой мислиш, че у нас е готвил, чистил и палил печки? Приличате ли и... с сестра? Тя е по-хубава. Павката е другия полюс. Той пък е силен физически, обаче пък толкова не ги вижда и не ги мисли нещата. Но той е бебенце, той е мъничък, той е на 19 години. Смисъл, преди 4 часа дуел не е свършва. В 6 часа ставаш за кравите. Докато се пребереш, докато си дадеш синхрончетата и то ти остава един час пане. Наистина е, че никога не бих поставила по друг начин. То ми идва отвътре. Аз съм си ти аз. Как се определяш, като мъжко момиче или като женско момиче? Е, смятам, че съм си мъжко момиче от всякъде. Какво се оглеждаш? Гледам пушек. Гледам дали има пушек. Не, говори за пушек, вече записваме. Имаме гост. Имаме много хубав гост, за който ем е много кеф, че е тук, ем е много тъжно, че е тук. Значи това е... Ти знаеш кое? Нанси! Нанси, добре си не дошла. Аз я виждам даже. Много се радвам, че ми поканихте, момчета. Аз ще спора тебе, те питам повече неща. За... Само ми проваля хубавите анонси. Добре си не дошла, Нанси. Защо благодаря, си още контузена? Защо съм още? Аз те първа ще съм контузен още. Охо. Ма, чакай, защото кога, е сериозна травма. Кога? Технически кога? Неща, това е лятото, предполагам юли-август, някъде там. Технически фермата се снима август до средата на септември. Mm-hmm. Аз излезнах средата на август, от тогава съм контузен, от тогава съм с патерици, преди 2 седмици ми направиха и операцията. Мале, я пак си повтори цялата травма, че ти го написа, аз не можех да повярвам за какво става въпрос. Солидно нещо е, от едно стъпване от 40 сантиметра, даже не знам 40 дали беше и то на криво, но добре се подредих. Като хората, смисъл като ще върша нещо, как си трябва да е, нали, до край. Скъсана ми е предна кръстна връзка, нея ми я замениха с сухожилия, ми извадиха от задното бедро, защит ми е менискуса. И двете латерални са ми повредени. Външната колатерална има лека повреда и трябва да се заздрави сама. Обаче вътрешната медиална е по-сериозно и там чакаме сега да я проследим до месец и нещо, да видим дали ще трябва допълнителна интервенция. Мале, надявам се мале, да не трябва мале, хора, мале. Защото е кофти. И ние видя... се надяваме, ама това... Ти в игри на Волта някой прави ли нещо подобно? Толкова сгадна контузия, не се срещам. Освен на Стейси, дете си чупи врата, там... Аз се постарах. Доста не, смисъл, постара. Лепо е, защото беше от никаква ситуация. Това ще е кака. Ти си постарах, ма изглеждаш, че нищо... Абсолютно. Чисто лош късмет е според мен. Метър. Няма метър. Аз буквално съм на последното стъпало. А преди това имах... Аз качам във всичките игри, които сме имали отборни. От може би около 1,70 м, 2 метра от петото стъпало, което е над моя ръст, значи повече от 1,70 м. И никога не съм имала проблем. Аз даже с гюлето скочих отново по-високо. Нищо. Паднах от кенан на една игра с фунийките. И си паднах, сериозно си паднах. Нищо. Нямах никакви проблеми. Този ден стъпих на криво. Тя капачката ми се измести, тук то не се вижда на кадрите, но тя ми се измести навънка. После се пребра сама. И аз бях сигурна, че е усукано. Ама това чак не го очаквах. Да, бе, аз викам, само ще се подуи глезена. Да, и аз мисля, че просто стъпи на криво. И, да. Не, не е нещо само. Което всъщност дори едно такова надуване на глезена при футболистите трае пак месеци. Даже месеци аз съм имал така контузия. Много гадно, много гадно. И честно ти кажа, много гадно и за нас зрителите, защото ти беше много интересен. За мен тя беше много човек, аз бях заложил за нея. Еми, тя беше моята канатица. Това е готино да го чувам, защото имам нужда така. Малко да се наперя. Не, аз по друга причина казвам. Ти щеше до края доста да участваш в всички схеми, коалиции и такива неща. Ти беше вратът, нали така беше? Да, врата съм аз. Да. Колко като по-красив лицето. Колко ли е по-красив, бе? Ей, така, какво да правим сега? Не. Не. Ти си мис България сега, извинявай, колко е... Това не е грозен, нали? Аз не чу много мога да мъжа, ама ти си мис България. Колко според мен е мистър ферма, не знам. Мистър ферма, според мен кенал е мистър ферма. Да. Просто с колко между другото, ние някакси много, много добре ни се получи комуникацията.
те с Иван ми бяха вътре най-близките хора и ако с Иван можех да си вода от тия дълги, продължителни разговори, в които имаш много неща, какво да си кажеш този човек и да си кажеш накрая на разговора и какъв хубав разговор, научих нещо, вече се чувствам, нали, по така обогатен след този разговор. Сколко беше обратното, с колко извън това за животите ни, което сме си разказвали, с него се разбирах с по една дума. Буквално не ни трябваше. Имахме сходна визия за самите игри, за концепцията, как трябва да се случват нещата вътре в фермата, за абсолютно всичко. И това, което ние сме си разказвали, то е било за живота, но за всичко останало с него просто се разбирах с даже някой път и с поглед. Което не знам как се случи за хора, където ние всъщност сме били вътре физически 2 седмици заедно, а той им стана супер близък този човек. Вътре времето тече е различно. Абсолютно. Това не е външно му кажа, чакай. Ти... Още не съм ти дал колаген, че сме ти взели за теб. С колаген, че тази. Да ти се оправи по-бързо. Благодаря. И, ти на... Не, осте. Ти на това, чакай, изкочи ми мисълта, ти вече си била и в друго реалити, аз спомня, да, даже съм правил анимация за него. Тя спечели и друго реалити, да го кажем там. За тоест, който не е гледал. Тоест, знаеш какво е вътре, макар че там бяхте само кокошки. Да, така си беше кокошарни пълен, да. Но то беше коренно различно. Кокошарник. Там нямаше реално почти нищо физическо. Там по-скоро беше... Аз дори не мога да кажа, че някаква социална игра съм играла там, защото просто си бях себе си. Аз бях едно 20-годишно момиче, да, където до ония ден си е била в гимназията, никога не съм влечели подобни неща, камо ли реалитита, да не говорим пък за Мис България, това е било извън мен на 100%. Дай да отворим там една скоба. Според тебе, смяташ ли, че ако ти си една от малкото Мис България и деца по-различния визуално типаж и като човек от повечето, да, до тогава. Мъжка рана, както казвам аз. Да, за типаж сега това не знам дали го приемам като хубаво или като лошо. От моя страна, манекенка, от моя гледна точка специална, е хубаво. Такава, особено пък от новите. Да. Ман, това не е ще с... ме убидиш след малко, не на ръба си. От моя гледна точка е хубаво, защото преди бяха все едни и същи. Така да го кажем. Силикона, да, устните, много е такива съм виждал. Благодаря, да. Ами Мис Българите не са точно такива. Повечето от тях са си естествени. Последните години, да. Последните 3-4-5 години има, да, някаква промяна, но тази годишната Мис България, между другото, също е едно прекрасно момиче, изцяло естествено, истинска красота, която от години не се беше. Еми най-накрая това си причиш, да, това се щупи. Да, го заслужава. Да. Браво, значи ние не сме много наясно с Мис България, да, ако не отидат в реалити шоу или при Гала, аз не ги знам. Аз спомня на времето какви бяха. И на времето имаше също много красиви момичета, но за съжаление се опорочава името на този конкурс заради точно тези изкуствените, които се е случило неведнъж да бъдат избирани. Обикновено първата подгласничка е много красива, а победител, да, какво ни е чак толкова? Е, той при нас, между другото, първата подгласничка също не заслужаваше по-малко от мен короната. Така че, която и от двете да беше, щеше да е пак заслужена. Как? Коя беше, бе? Едно къдрово момиче от Пловдив ли беше? Да, с чуплива коса, Джулия, прекрасно момиче. Да, даже мисля, че е лекар в момента. Ти си го гледал ли? Да. Аз тогава изгледах един епизод, направих анимацията и сказах, хайде. Третата също беше страхотна и първата ни тройка беше наистина всяка, която и да беше взела короната, щеше да я заслужи. Първата тройка при нас беше наистина прекрасна и всичките се много заслужавахме. Сега не бих казала коя трябваше да е първа, втора или трета, но и трите си бяхме на местата. Да, значи аз тех не ги помня до някъде къдрото момиче, теб си те запомних абсолютно. Да, благодаря. Чак сега пъти Иван и Андрей вчера казаха, че ти си кандидатствала по абсолютно най-нормалния ред. Защо? При условие, че ти имаш... Поне първото, то не казвам да им се обадиш и да кажеш, абе Иванка, я ме вкарай да участвам във фермата. Просто да им кажеш, че си пуснал, защото те наистина могат да се загубят тя. Да, както знам. И те го казаха, 10 хиляди се губят. Ами така ми се струва, честно, не знам. Аз не съм такъв човек. Никога не съм минавала по тънката лайсна, както се казва, или то сега ми е познат, че взема да му звънна тук за една услуга. Не, напротив, аз вярвам, че ако е трябвало да бъда във фермата, аз щях да стигна и по този път и очевидно стигнах. Сега вече не разбирам защо трябваше да излезна, нали? Ама това не зависи. Може и това да е. Но да, със сигурност си кандидатства, ходих си на всички кастинги, всичко си мина както и трябваше. Смисъл, не съм нито някъде нещо съм казвала коя съм и какво съм. Даже напротив, исках хората просто да ми дадат шанс такава, каквато съм. То, но пак то бързо тръгва това. Мис България, тук, Мис България, там и то малко пак има един предразсъдък в началото, с който винаги се бориш. Няма как да няма. За щастие, особено... мисля, че бързо ме опознаха в моят отбор. Да, те харесваха те.
повечето. Да кажем, имаше някой, който такава Ванчето, примерно, си такава е малко на синхрони. Според мен тя просто не ме е опознала толкова и може би си е мислила, че има нещо задкулисно при мен, а пък то нямаше. Аз каквото искам да го кажа на някой, си го казвам в очите. Това ли мислиш, че е причината за Ванчето? Конкретно към отношението и към мен, да. Конкретно за мен, да. Мисля, че тя си мислеше, че аз по някакъв начин съм дволична и съответно го играеше по същия начин. Тя е малко като огледало. В повечето случаи, каквото и се даде, това получаваш и ти от среща. И аз понеже 2-3 пъти я смъмрих, че е доста хаотично, но си го казах на нея в очите й. И тя вече започна да ме плюе след това. Явно го е приела много лично. Аз го направих по-скоро като градивна критика, за да и да се опитам да й помогна да е малко по-полезно за отбора. Да, тя не приема много критика. Да, разбрах го вече с времето. Да, и се опитах да говоря с нея по друг начин. Ама, на мен ми трябваше също време. Това си е мой недостатък, че аз съм супер прям и откровен човек. И това в крайна сметка не на всеки. Ако си по-чувствителен, по-раним или просто не ти е по-трудно да приемеш критика, това не е най-подходящия подход. Особено в реалити, да, където има гласуване. Да, борих съм се през годините с това си качество. Не успявам да го преборя и смятам, че по-добре да съм откровена и честна, отколкото да се опитвам да надскоча себе си. А не мислиш ли, че там с Приванчето специално имаше завист към тебе? Завист? Често женската завист. Еми може, аз извоювах някаква позиция и буквално думата извоювах, защото аз не го направих само, защото съм много хубава, примерно. Ами беше с доказване на арената, в ежедневието, в фермата, с позицията си. Така че казвам, че може, не знам дали е било така. Мисля, че е повече страх, ми изглежда една завист. Мисля, че Ванчето е много я страх от някакви неща. Много, аз още третия ден разбрах, че тя не иска да ходи по трасета. Тя не го казваше, но започнах да го разбирам. После го казах и на другите. После в един момент го казах и на нея. Тя не се съгласи, след това се съгласи. И тя имаше различни очаквания. Е, страх е от това. Не се чувстваше явно подготвена, но... И мисля, че и от теб я е страх. Защото един от вид... мен? Да, защото тя е един вид влиза, нали, тя е участник във фермата, тя е, доколкото знам, тя е момиче от село, поне тя така се представя. И ти отиваш там, ти си мис България. Това е малко е различен такова, вие двете сте участнички, тя някакси се чувства само смачкана от това, че ти си така. Такова си правя, не знам дали е вярно. Може, не знам. Би трябвало да е обратното, да, като вижда някой, че работи, въпреки това, че примерно има постигнато нещо в живота си, е наравно трудолюбив или опитваш се с всички останали, би трябвало това да я мотивира повече, не е ли пак така логика? Не, не, човек до човек. Правил. Не знам, моята спекулация е, че ако тя си е представила, че ще бъде най-красивата, най-готината и най-умайваща мъжете в нейния отбор, преди да влезе и вижда в тебе... Конкуренция. Доста голяма, при това и на тебе ти се получава по-лесно да говориш с мъжете и те да те слушат и това за мен е, оттам идва някаква завист, аз така си мисля. Възможно, не съм замислила за този аспект, но имайте предвид, че аз съм много наивен човек в живота си и винаги вярвам в доброто, давам много шансове и така. Примерно да речем, че ти беше мъж. Най-вероятно тя нямаше да има такова отношение към тебе. Независимо, да, че и казваш грешките, както Коко и ги казва. Да. Да. Факт, много е вероятно да е така, да нямаше да има такова отношение. Но пък ако бях мъж, много вероятно пък да бях станала лидер на този отбор също така. Пак си беше. Според мен ти пак до края щеше да станеш лидер, защото имаш доста... Тя беше и в момента. Аз кой е бил по-лидер там? Не, Иван, колко е само физически повече лидер? А не, колко да, си е има риториката? С колко си ги поделяхме някакси нещата. Аз малко повече ги навиквах, защото той не е толкова критичен. Не критичен, той не е толкова, даже и груб не е думата. Аз съм прямо. Прямо, точно. Аз съм една идея по-директна и пряма, но той се опитва винаги да е по-мил и добър, което не е лошо, ама хора на 30+, вече с егота, всеки различен характер, повечето които, примерно, имахме хора, къде сигурно и в час по физкултура не са влизали сега. Опитваш се за някакви спортни неща да ги накараш. Трябваше малко да има по-твърдост една идея, която странното е, че аз с моята визия вкарвах твърдостта, нали, в това нещо, защото просто се налагаше, иначе ние бяхме тотална анархия в началото. Вие сте го видяли със сигурност. Не знам, да, прогресирахте. Имаше прогрес, особено доста, там, да. Когато стигнахме в рая, точно преди да се контузия, това ни бяха ни от най-успешните дни. Ние за първи път бяхме сплотени, обединени,
Започнахме да се справяме в игрите, ако не да побеждаваме, то поне да сме конкурентно способни, което преди това ние бяхме като някакви аутисти, и сега да си го кажем да, с реалните имена. Да, много от игрите бяхте, онова спомнението, това ви беше значи, това беше голяма грешка цялостна, защото ние не успяхме да обсъдим, трябваше Теди на една тая люка, то не се разбра какво става. Даваха ни 5 минути да обсъдим играта. Ние обсъждахме. Трябваше Теди да е на люлката. По едно време Теди отида да пробва пушката просто, ако не е удобно на люлката да знае как се стреля, защото тя не беше стреляла никога. И в секундата, в която Теди е на пушката, казват, качвайте се, почваме. Теди тръгва към люлката, Ванчето вече е горе и те викат, айде почвайте. Е, това стана. Просто не исках да... За мен обаче не беше правилно да я обвиняваме само нея, защото да, тя го взе еднолично това решение. Но тя просто беше страх от трасетата. И се надявам това да се промени, защото това е момиче в разцвета на силите си, смисъл нито нещо тромава, нито да кажеш с народни танци се занимаваш, трябва да си издръжлив, трябва да си имаш малко повече доверие на тялото, знам ли? Да, бе, те не са толкова сложни. Да, нашите трасета са смисъл елементарни, то не е нищо сложно, наистина. Аз да, за това... елементарни. Да, да, е, сега тук за кьопови хора нищо не е елементарно, очевидно. Да, аз още не мога повярна това. Представи си, щом миската мис България, нали, аз им бях от спортните хора. Са... Ти, нали, спортувала. Аз съм спортувала, ама в смисъл, нали, си аз имам някакъв етикет лепнат там. Ама миската е само клеймо, характер е това, което такова. Ти блесна с твоя характер и с твоите позиции. Обаче да ти питам, смяташ ли, че днешно време, колкото и да сме модерни, сексизма пак си върши работата много добре и защото само си жена, трябва да уж да се снишиш. Ти си го казвала на синхрония, аз съм по-в сянка. Казвала съм. Защото си жена. Даже на моята си камерка. Със същия този характер, ако си мъж. Да, честно казано, те го знаеха. В смисъл, те го и казват и даже и Кенан, и Бат Жоро, че е реално... По-трудно е. Първо всичките тия мъже са по-възрастни от мен. Не обичат да слушат то, малко момиче. Аз съм, да, жената там. Трето, ако забележите, те с мен се отнасят с много голямо уважение, включително Кенан, Баджора, аз тях никакви проблеми не съм имала. Те с мен не са имали, към мен никога не са имали лошо отношение. Напротив, те мен ме уважавах. И смятам, че аз това си го извоювах. И наистина, ако бях останала, може би, по-дълго, аз лидер не съм имала и амбицията да бъда едноличен лидер. За мен отбора не се води така един човек да казва и това да се случва и онова. Това даже вече не е точно лидерство, а граничи с друго. По принцип, колко е чудесен за лидер и е идеален, просто при нашия отбор е по-сложно. Ако беше в другия отбор, колко можеше да им е прекрасен лидер, ако примерно Петър не е там, защото той е прекалено властен. Никога да, няма да го Но пусна. Ако колко е в другия отбор, а Петър го няма, представете ли си? Той там ще върви всичко, ще е мир и любов и баланс някакси. Просто при нас бяхме много, адски много разнообразни характери и беше много по-трудно да се обедини. Така че това, което ние с колко правихме като екип, мисля, че се получаваше много добре, просто ни беше кратко времето. А как стана този ваш отбор така? Защото с това избиране ти там участваше активно, да, колкото помня. И ме ядосах. Да, и това пак го помня. Не ме послушаха, изгрешиха. И повече гледах. Какво искаш ти да направиш? Аз исках да взема Андрей и Коко. Защото за мен те физически бяха най-добре подготвени. И съответно, когато виждаш мис България, Кенан 120 кила, Баджоро на 50 години 110 кила, Лили на 43 години. Лили, между другото, иначе физически си е доста добре. Да, видяхме ние, че тя е доста солидна машинка. Лина, мисис България, която тя реално физически пък не беше чак толкова натренирана. То се вижда също. И кой ни беше другия човек в отбора? Иванчето. Това сме хората. И когато имаш шанс да избираш, аз много държех ние да избираме мъже, защото според мен това ни беше по-слабото, мъжете. Някак си... и Станислав беше при нас тогава. Той ни беше седмия. Да, Станислав беше при нас. И ги гледаш всичките тия хора. Аз даже като ги гледах и си викам, тия хора някога изобщо спортували ли са, ако трябва да съм честна. Даже Баджоро ми изглеждаше най-физически подготвен от тия изброените, който е малко под 50-те. Сега за какво говорим? И за мен беше адски важно да вземем хора, които са добре подготвени физически.
А в този момент те започнаха. Трябва ни някой да работи с дърво, трябва ни е си какво. А те преди това са ни казали, тая година е отборен в този формат. Имате много физически битки. Физически. Хубаво, работата наистина е много важна вътре във фермата. Обаче сега те като ти покажат два пъти как се дои крава или пет пъти как се плете, се ще се научиш. Смисъл, колкото и да си, да, ако един се научи от първия път, другия от петия, ама пак ще се научиш. Не е някаква там ядрена физика, някакви такива, не знам какви изчисления. Просто беше за мен нелепо в този случай ние да разчитаме на това, че ни е по-важно някой, че обработва дърво, отколкото да вземем най-силните физически мъже. И това беше грешка. А кой го наложи това за дърво? Никой гласувахме. Ние така ние между другото, всичките, почти всичките ни решения са взимани с гласуване. За мен това е правилно. Да. За мен това е правилно, в случая затова се примирих. Защото когато... Пак поне колко взехте. Да, поне колко взехте. Тогава не знам какво ще тях да правите. А кой беше другия, който взехте? Иван. Иван. Колко е Иван, Иван и оставаха Андрей и кой беше? Еми то между Андрей и Иван, аз и тогава нямаше да разбера кой е по-физическия май. Той Иван привидно не изглежда зле. А Санди, знам, защото някои от тях бяха били на кастинги заедно. Ага. И знам, че са изправил добре. И затова ми беше важно да са тия, които знам, че са справили най-добре. А Иван изглеждаше ли ти, че не е добре? Ами, Иван, нямах мнение за него. Просто държах да е Андрей. И честно казано, все още мисля, че Андрей физически е по-добре от Иван. Въпреки, че Иван ми е адски близък човек, много се радвам, че сме заедно и всичко, но просто не съжалявам, че той е дошъл в нашия отбор. Напротив, ние много добре си паснахме. Но просто смятам, че ако говорим и главно за физическата сила, Анди ще свърши повече работа. Но той Анди и той не е блеснал много до сега. Не е блеснал, защото не са му дали поле за изяз, според мен. Аз си мисля, че това момче е скрита лимонка. Сега ще го наблюдавам. Стига ми товари моя човек. Той малко повечко се лига и по време на игрите. И сигурно с това щяхме да имаме проблеми, защото пък и мен това ме дразни, когато играш да не си концентриран. Не си сериозен. Ама нямаше да съм баш като Петър, нали? Малко така по-мекичко щях да го понавиквам. Тъничко. А ти ако беше в другото племе? Щеш ли да се опраш? Да. Щях. С Петър? Щях да се опра. Ма стежа си срещу него или с него? Не мога да кажа. Той между другото с мен се държи чудесно и много ме уважава и аз нямам никакви проблеми. С Петър и за мен проблема не е в него, а в жените. Защото няма достатъчно силна позиция срещу него. Те просто се съгласяват с всичко. Не мога да ви кажа дали щях съм с него или срещу него. Не знам как се щяли да се развият нещата. Скоро не щеш си срещу него. Много вероятно, да, защото за някои неща пък той е много краен, аз не съм. Той е много краен и си налага за всичко неговото нея, ти не пускаш така. Да, но със сигурност тях си имам моя си коалиция, нямаше да съм като тях разпасана команда и всеки насякъде. Аз в момента, в който видях, че при нас има някакво обединение, това беше първата ми задача. Аз да си имам моя група, която да е по-силна от другата група. И то силна не само с това да е повече хора, а да е силна с сила и с мисъл. Тоест и да сте по-добрите, за да може да имате и хубава аргументация да ги разкарвате другите. И така смятам, че е правилно. Коя точно ти беше коалицията? Правили сме, че това Иван? Са Коко и Иван? Ми това са ми. Това са, вие тримата. По принцип да, но Теди примерно е в... Ами по-скоро тя, ние не сме си го казали гласно, но Теди със сигурност би играла с нас. Тя не го слушаш всеки път като теб, технически. Еми, така че един вид е приятелска, Теди, просто не казва да, на полица. Да, точно. Теди, аз страшно много я харесвам. Просто ние... Просто момчетата ми бяха толкова близки. Ние имаме много малко време за комуникация, че аз не успях чак до такава степен да, нали, да я сложа и нея в тая група. Но да, тя сигурно си беше с нас. Отделно с Лили, примерно, никога не бихме си обсъдили кой за кого би гласувал, защото тя си е вълк единак и тя е много силна жена. Аз адски много и се възхищавам на нея. Но тя си е боец. Смисъл, Лили според мен занапред само ще ви изненадва, защото тя има такъв хъс, където на много хора... Внимавай, ей, знаеш ли нещо занапред? Внимавай да не издаваш. Казвам какво си мисля. Да. Нищо не казвам какво ще стане, защото аз знам много неща, ама някой просто хвърляме така посявки. Много ще ме изненадаш, ако отпадне Лили следващата седмица. Си казал, нищо занапред много ще е добра. Да, не, то, в смисъл, не, нищо не казвам. Да, да.
Да. Точно така. Никакви прогнози за напред. Никакви прогнози за напред. От Лили очаквам да е много силна. Аз не съм казала много силна. Аз не чак толкова. Не съм казала много силна, казах боец. Да. Защото двете неща са коренно различни. Аз говоря за нейната психика. На Лили психиката е супер. Обаче аз от хора, които се перчат преди да покажат, много не очаквам. И аз имам едно на ум. Да, очаквам повече от обратно. Нейната опонентка от другото племе, която ми е аналогия, Еми. Ето, тя ме изненада. Как ти е аналогията? Двете нямат нищо общо. Абе, отначало на като профили на играчи, като изглеждат профили, много същите. Ти трябва да гледаш от наша гледна точка. Да, да. Ние аз живеем малко, с тях, така, не си така. Говорим. Да, аналогия трудно беше да научим имената. Да. Твоето, ти си много лесна, обаче Еми, Лили и Жоровците беше ужас. Аз още паза визитките, даже си спомням кой кой е. Та чисто като профили бяха аналогия. Малко по-възрастни, много борбени, само че едната е тиха и не се хвали, и обаче мачка на арената. Другата за сега, какво съм видял е, ще смачкам Петър, ще смачкам той е лат и мисички, обаче за сега пада. А тя между другото Еми не е толкова възрастна, само да кажа. Аз съм на 30, тя на 33. Така ли? Така. Ти си на 30. Така. Тя на 33. Точно така, само метка, нали? Защото ги сложихте под една шапка на възрастта, а Лилия на 43, така че те имат 10 години разлика двете. Значи ние сме в грешка. Ти си на 30 години. Да бе, юбилей тази година. Браво бе, Нанси. Е, така трябва да съм из България. Е, добре, извинявам се, няма, не съм възрастни. Много. Да. Той е на 100 години, така нарежа хората. Да. Искате ли да ви споделя нещо от начало, като влязах в фермата? Защото това е нещо, където никъде не съм го казвала. Всъщност, аз съм човек, който се опитва да има много реална представа за себе си. И знаех, че съм подготвена с тия неща, които на вас са ви скучни и не харесват. Цепене, рязане, коване. Това е на мен, аз на него не знам. Да, аз с тях съм много добра. Без да се надценявам, ви го казвам честно, защото сме си правили даже у нас състезания и съм много добра. Мисъл, тренирала ли си, расла си на село ли, откъде? Всичко, значи, ами сега има и предвид, че аз тия къде тренирах с тях бяха е такива, не като тяхните. И за колко минути? Ми за 6, ама такава, а не такавка. Ама, какво дърво, меко? Бор. Добре, не мога те барна никъде. Чама е най-твърдо, по принцип. За колко режеш филия? За под 40 секунди. Даже вътре във фермата си правихме състезание, след Иван аз съм най-бързата. От мъже и от жени. След Иван от Иван Андрей. След Иван от нашия Иван в отбора. Защото той отиде на битката с Петър. Ние до последно се чуехме дали аз или той да иде. На битката с Триона. Смисъл, аз с тия неща съм много добра. Пирони по един не кова. Само по два ги така съм ги тренирала. А дядо ми е дърводелец. Аз от 2-годишна съм с чук в ръка. Даже баща ми сега дава на моите момчета чук и мен ми става лошо. Той вика, ти как мисля, че си израснала? Така, ама че имаш ли кардио? Една филия и 6 филии е различно. Даже по 7 ги режах една след друга, за да ги тренирам. Те не са най-много дават по 5. Имам кардио. Аз ходих да тичам пресечен терен последния един месец постоянно. Хора, вие нищо не видяхте от мен. Аз много се бях подготвила. Кола направим. Ти си летеш по трасето на някои неща, там с фуниките, примерно, не се справяш. Ама никога не съм целила такова, да. Само прашка бях тренирала. Представи си, имате така го бях измислили, че жени да трябва никога да стреля. Никога не съм стреляла с фуника, въпреки че съм израснала на село и се играли много пъти на фуники. Никога не съм момичета, се играеха ние не, бе, човек, аз не съм играла с момчета, даже и футбол и всичко. Смисъл, ти ако ме гледаш вътре, той колко ме обяви от нашия отбор, че съм след него най-добра по футбол. Те мъжете не могат да си координират краката. Другите ви, да, другите ви мъже са. Аз не съм радвата и това се тренирала. Човек, ние до 15 годишни имахме печки. Нашите като са на работа сме аз и сестра ми вкъщи. Сестра ми е 6 години по-малко от мен. Кой мислиш, че у нас е готвил, чистил и палил печки? Приличите ли са сестрата? Тя е по-хубава. Голяма красавица. Тя прилича на Адриана Лимака. Такава с тъмна коса и зелени очи. И по-мургава от мен. Нищо общо реално нямаме. Тя е на баща ми, аз съм на мама. Много голяма красавица, наберете. Ще ми хареса. Всъщност, надейте, че си има гадже и ще ми се карат. И тя цепи дървето.
Звучи като моят типаж. Не, тя не цепи. Тя тия неща, това ви казвам, че съм ги отнесла аз. Тя е много различна от мен, но тя пък е супер спортна. Хора, разбирате ли, че за 2 месеца се качи на сноуборд и го прокара и ходи на състезания, внесе аз някакви национални състезателки и стана пета, примерно, нещо е такова. Тя и се отдава адски много. Има си диплома за капитан на лодка, спасителка е била, каквото се сетите, плува. Значи тя за игри на воля. Да, аз се карам, човек, защото тя е супер красива и съм сигурна, че не взема ти плува страхотно. И не ще, бе. Тя със социалната игра, тя е малко по-смотана от мен. Ще я научи. А ти защо не отиде в игри на воля? Защото ми обясняваш, виждаш го твой отбор. Тя е фермерка, защото ти го да, каза. Да, обаче ти вижда отбор и обяснява как физически не мога да направят нищо. Ако беше в игри на воля, ще теже е друго. Там ще теже играеш моето... олимпийски, не знам си какви. Аз си го нося в кръвта. Аз примерно като цепя дърва, не за сеченето, а за цепенето. Различавате ли? Да. Добре. Той не съм си различава. Аз затова ти казах, да. Питах четирите по отделно неща. Примерно на цепене, това ми е пък най-голямата сила. Аз не си нацепя от много малка дървета и си имам страхотна техника, в която използвам основно крака. Примерно за баща ми това е супер некадърно цепене, само че аз цепя по този начин адски бързо и буквално съм тренирал само с огромни дървета и само чам, което и то мокър, който се цепи най-трудно по принцип. Цепене, това е да разбиеш малкото да, на 2-3. На много по-малки. Добре. Да, това е. И в F такава игра, или коване да ми бяха дали, или трион да ми бяха дали. Ритмовицата ми беше най-слабия елемент, но ако трябва да съм честна, смятам, че и там съм много добра. Как ползваш крака за това? Интересно ми става. Еми, сега точно мога да ти покажа с този един крак, ама от полуклек. Да. Просто си използвам цялата сила, не само както повечето го правят, примерно само с замах от ръцете. Аз от малка го правя, защото иначе считай, че едно 7 годишно дете не, момиченце, клечело, аз винаги съм била клечка. Никога не мога сцепиш това дърво, ако си, ако нямаш твой си подход. При язък, значи, че не те видяхме язък. Как цепиш неща. Знаеш колко ми се ходеше на дуел, толкова само се надявах да ме подценят. Мислех, че на първия дуел могат да ме дръпнат и кажат, сега ще вземем Нанси, Лина и Еди си. Кой ще от Нанси и Лина миските това? Да, бе, ти какво? Човек, направо, знаеш колко стисках палци. Да, не се сети да играеш? Да умрялата кокошка? Да, приложиш стратегия умряла лисица, за да може да те подценят. Не ми идва отвътре. Защото ти наистина доста се отличаваш с твоя си характер и постоянно, даже с кара на Андрея един път, като каза спирайте вече. Да, и друг път съм. Да, би, то не, даже не го прави нарочно, бе хора, то си ми идва отвътре. Аз наистина не, нямам маски, нямам пози, даже не ги мисля толкова нещата. Единственото, което съм имала стратегия и мисъл, това беше да се опитам да обединя колко и Иван. Да имаш някаква малка коалиция. Да. И то даже не е с много поддръжници, аз малко. Останалите се опитвах просто те да ме уважават. Това е моята схема. Да, защото знаех... 3 човека. Еми толкова, то в крайна сметка ти трябва ядрото. А пък смятам, че горе-долу ние бяхме. Вие не бяхте подготвени за тази концепция в началото. Не знаехте. С гонене, номиниране. Аз след това щях да ви кажа, да е като тръгнах нещо да говоря, но аз съм такава разпилена. Тръгвам и стигам някъде другаде. Да. Казах ви, че си смятам, че имам доста добра представа за себе си. Напротив, не се надценявам. Даже когато бях на последния кастинг, ме питаха, ти можеш ли да спечелиш фермата? Аз им казах, че не мога. Казах им, че мога да стана финалист и че знам, че мога. Но им казах, че не мога да спечеля фермата, защото според мен го има този предразсъдък, когато някой има някаква популярност или реално се очаква той едва ли не да живее по-добре, да му е по-лесен живота съответно и не смятах, че хората биха гласували за мен. Така си доста в грешка. Да, сега като виждам обратно мнението и всичките послания, които получавам след излизането ми, пък и по време, защото реално ние сме навън от доста време, разбирам, че хората всъщност много са ме харесвали. Да, това отначало, дори да го има в последствие от това, което показваш вътре, се променя. Yeah. Или пък се засилва, нали, при различните участници. Когато влезнахме и като разбрах какви са правилата, аз стресирах. Защото аз от дълги години не се занимавам с отборен спорт. Станала съм си много повече индивидуалист. Отделно аз бях натренирала, за да съм добра аз. И това ми беше някакъв вид стрес. Първо, трасета аз не съм тренирала и не съм минала по трасета, защото аз знам, че отивам в фермата да кова, да се чуя и да правя такива неща. И да, я тренирал съм издръжливост, но трасета, баланс, такива неща не. И малко се стресирах и си викам, леле, аз къде попаднах, готова ли съм за тук, ще се справя ли, това моето ли. Не си го показвах по никакъв повод, напротив. И това мога и онова, но без да си наскачам възможности, казвах това, в което съм добра. И
минах първото трасе, минах второто трасе, видях, че ставам и си викаме и супер, значи тук ще съм още по-добре, защото щом с трасетата се справям, тъв с това, с което съм най-добра, те първа ще предстои. После видях, че хората почнаха да ме слушат, смисъл не да слушат и да изпълняват, а да слушат какво говоря, което за мен е по-важното, да има възприемчивост. И тогава разбрах, че може би пък това е моето място. Ама много за кратко. Тях може и да те върнат. Аз не съм си фермата ще правят връщат, и такива. Не бе, не сега в тази ферма. По-напред. Значи първо ферма 10, че имам, а ти... За 10 няма стана. 9 месеца. И то дори 6 да са. 9 месеца. Дори 6 да са, ако си дам повече зор, както вярвам, че може да се поуправя за 6. Дори 6 да са, считай, че това са 6, където то крак няма да има никаква мускулна активност. Да, той трябва рехабилитация. Това за възстановяване после минимум още 6. Това ти е поне една година, в който то крак да стане поне на 50% конкурентно способен с другия. Така че... Най-рано фермата 11, ако още има толкова ферми. 11, първо, не знам дали ще има. Да, първо дали ще има и второ дали ще правят All Stars, ако така мога го наречем. Те правяха наскоро. Да, именно. Те може и в не All Stars да те върнат. Дали? Еми, има такива... Също за фермата, имало ли ти, следял ли си ги? Аз съм ги следила, няма. Да са върнати хора? Не, не. Само за това, където ги вкараха стари герои. Да. Американски Survivor го има това като твист. Може па да го дръпнат. Абе, всичко могат да направят. Не, бе, може, да. Това не е трудно да си го представиш, да вкарат някакви такива 1-2, 3 или повече хора, дето са е така, прецакани от пропилян потенциал. Не си го живя хора, наистина ви казвам. А някъде друга, може па някъде друга тази. Ми, ти всъщност си искаш някъде друга, да не още държиш. На ново места стига аз да го реша, че е моето, примерно за Игри на волята не бих се пробвала. Защото аз там се чувствам. Средна хубост, примерно. Ще справя, но няма съм уау. Но той игри на волята не е за кръста. Да, ама мен това не ме кеф и смисъл. То не е за кръста. Аз ти говоря физически, че съм от тия, къде ще са... Да, това имам предвид. Че ще съм от тия по-посредствените. Аз определено не обичам да съм в такава роля. Аз когато отивам някъде, искам да съм от добрите, искам да съм подготвена, искам да съм... Зато и във фермата, да. Че повечето не стават за нищо. Не, защото това са моите неща. Те и само на тренирани хора да бях вкарали, аз пак ти казвам, че сигурно ще съм по-добра. Аз съм базика от тук, макар че и в базика да. Е малко. Има, да. Има. Но, примерно, да. За игрите не аз съм толкова добре, въпреки че аз, примерно, с плуването нямам проблем, но да кажем с халки и такива неща, там ще ми е зор. Халкит се натренират, ако ти е замързал. Сигурно, ма не е моето. Може пъзли да назубиш. Има хора, които са с пъзли и стига до топ 6. И ребуси 6, и такива неща. Аз съм намерен, че щом фермата е твоето. Не е моето игрите. Ние с тебе сме точно обратната аналогия. Да. Аз съм кандидатствал във фермата и до ден днешен благодаря на Бога, че не ме взеха. Просто тези четирите компонента, де ти ги изреждам, защото аз много добре знам какво трябваше да се подготвям, не са моите и няма смисъл да се мъча там, където няма никакъв смисъл. Аз така се чувствам за Игри на волята. Точно. Мога да влезна, ще поседа. Даже може и да изглеждам прилично, че справям известно време, но няма да е моето, няма да е моя да съм си в фурията, да се казва, и да мога да се развихря. Не, че сега нещо показах, нали? Не, че нещо толкова показах, ама поне ако ми се беше случило, щях да мога да го направя. Сега се върнем на правилата в началото, заради точно това, което казваш. Отиваш в нови правила, в които ако другото племе реши, почти няма шанс да отидеш на елиминация. Да, и доколкото разбрах от тях, не е имало изглед мен скоро да ме викнат на дуел. Какво правим сега? Как да си покажеш, че можеш да цепиш ритовица? Бе, го измислила. Понеже ни останахме малко жени, ако успеем да вземем имунитет, като имунизираме някоя, ние рано или късно трябваше да ме викнат. В смисъл, нямаше да имат избор просто. И мен така ми беше целта, защото, примерно, Ванчето вече към този етап се вижда, че не е толкова полезна за отбора. И ако тя си тръгнеше, ние оставаме три жени. Той има и само женски дуели. Това значи, че в само женски не дуел... Не знаеш, че Ванчето няма как казах, да се тръгне. Казах, ако си тръгне. Как? Те не номинират никога. Те всички виждат, че тя не става факт, за нищо. Ти си прав. Ами и ето хубаво да тях, имунизираме я, не е страх от дуел. А, така. И пак да ставаме три жени. Да, да, аз това си го мислех също. И тя ще е щастлива. И тя ще е щастлива и аз съм щастлива. В смисъл всички са щастливи и доволни. Аз си го чаках много този дуел.
Деца вика един е, така ми мине ме рак. Мислила си в тази посока, виж колко мислила интересно. Мислила съм, да, мислила съм, мислих аз. Даже когато трябваше да избираме новите хора, аз за това не настоях да е жена. Исках ние да сме с по-малкото жените, да има шанс рано или късно да ме викнат. Те стават 6 жени, ние оставаме 4. Значи мислиш за това посока... за каратиста. Не там. Само за това, каратиста си ни трябваше. Каратиста си ни трябваше. Там имаше някакъв проблем. Кой ли имаше? Беше една от двамата? Аз и колко сме двамата? Павел? Има ли Павел, каратиста? Нали е Павел? Павел. И аз не знам как се казва. Павката, да. Павката е каратиста, ще го научиш, а павката. Борис е другия, Боби. Да, нали, и Бобката. Павката и Бобката и двамата спичаги. Та, значи... Ти колко избрахте Павката? Ние с колко имаме реална представа, че отбора ни е от някакви сакати, то преди аз да стана саката, смисъл. Сега, каквото и да си говорим, си бяхме зле. Не, не, така е. Вчера, ти вчера не го гледам, а вчера имата, сега ще ти спомня малко. Митката им беше като в игрите тичането в кръг, не трябва да се стигнете. И той почва си прави стратегия, трябва 4 тичат и вика, той го боли крака, тази я боли крака, Нанси е с един крак, този е 120 кг, този е 110 кг, те му ставаха 4 човека буквално. Майстори на матраците са, ама то... Майстори на матраците, да. Двамата, те стари. На пружините за при нас. Колко, смисъл, не е ли важно най- бързо. Не съм я гледал, съжалявам, ама да, колко не може ли да износим? Да, да издаваме ли? Не. Или е най-гадно, или е гадно това, че е най-бавния. Износи е най-важен. Си човека, аз ще износи кажа. Ли износи си? Ама те малко смениха правилата, защото начало на първия рунд бяха някакви тъпи правила, че когато стане само един губа, защото бил отбор на бит. Да, бе! Да. Абсурд! Да. Обаче пак колко там успе да ги изгърми другите, остана един от зелените. Да. Жоро ли? Колко остана? Да. Май Жоро. И значи колко е обърнал играта? Но... После беше, нали, трябва всичките да се хванат и колко почиваше през едно. Макар че опита веднъж да не почива и можеше да прецака работата на четвъртия курс. После ще гледам, я кажи ти, Петър, как го прие, как прие загубата. Еми, това май го беше, май знаеше, че ще стане. Ми не, не знаеше. Не, не знам, надяваше се там на Жоро накрая, той се той даже, той... А не, истината е, че и Петър си мислеше, че и той много ги тича. Така Петър, ли си? Да, той Петър си мисли, че разбира повече от вино от сумилиер. По принцип. Да, той Анди, ако не беше хванал нещата в свои ръце, ще ти, че можеше спокойно даже да си ги бием, ако ние малко... Трябваше... Ние сме много прости хора, обаче. Трябваше просто си играем на късметка, сме толкова некадърни и нищо не разбираме от вино. Поне щяхме пестим време от тая дегустация и честно казано, не знам дали се личи, но ние реално по трасетата сме по-бързи, защото след всичките наказателни обиколки, ние почти ги настигнахме. Така че ако просто се бяхме усетили да не дегустираме директно, да пишем някакви щуротии и просто да ходим там да си нижем, реално ще имахме много по-голям шанс. Ти добре си нижеше. Добре си нижеше. Добре си нижеше. Това ти беше... тренирала ли си го това? Всичко съм тренира. Не, това не съм. Ама... А, селско момиче, колко пъти ти казва всичко. Ама не, аз осъзнах реално, че съм подготвена там, примерно на третия, четвъртия ден във фермата. Преди това имах съмнение в себе си. Аз винаги имам, не си го показвам на хората, но съм критична и много към себе си. Не обичам да съм аз то, където примерно проваля по някакъв начин. Това го видяхме тук, като говори за игри на волята, ясно. Да, да, смисъл. И не обичам да съм посредствена. Ако ходя някъде, искам аз да съм, ако не най-добрата, поне да съм в топ 3 деца. Вика и да съм от най-добрите. И не обичам да правя нещата половинчато. Много спортистко мислене. Много ми е важно, да. Затова си им беше лидерче там на червените неспортисти. Значи, да, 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 там просто при неспортисти. А Кенан, как го виждаш? Ти, че той е някакъв много странен образ. Той не е спортист, но пък на игрите не е слаб. Кенан е пичага. Той е много... Първо, той за мен е най-голямата изненада от към физическите си възможности. Аз лично при първоначалното му виждане адски много го бях подценила, конкретно физически. Защото за мен такъв човек, освен чисто физическа сила, няма много с какво да изпъкне. Той напротив. Показа издръжливост, супер повратлив е такъв един бързак е между другото. Точност има. Да, и точност, и всъщност се справяше много добре, много по-добре отколкото съм очаквала. Отделно той може да е простак, обаче има мисъл в главата. Еми това е истината, сега да, си да, кажем така, нещата така. С истинските имена, но той има мисъл в главата. И дори когато води спор и иска да те обиди, пак го казва по един такъв правилен начин и всичко, което казва, винаги е на място. Не знам, много е странно това цялото нещо. Въпреки това, за мен поведението му, примерно спрямо Теди, не е окей. С мен никога не си е позволял да се държи по такъв начин. Напротив, аз даже смятам, че с него много добре се разбирахме. И в един момент аз просто бях стигнал до този етап от престоя си там,
че си бях намерил път и подход към всеки един. С Ванчето вече разбрах, че на нея критика не е понася добре и си говорех по друг начин, по-мило, по-меко. Теди се опитвах да я мотивирам през цялото време и да й дам сила, да й вдъхна кураж, защото тя пък се подценяваше много. Много се подценява, да. То много си личи. С Иван си казвахме всичко буквално директно в очите, без да го мисля грам, защото знаех, че той винаги ще ме разбере. С колко пък се разбирахме, без даже почти да си говорим. С Баджор ми беше най-весел и той човек много ми докосна сърцето, защото и той си е простак, обаче е много готин. Смисъл, не знам, пълнеше ми душата някой път просто и е много такъв мил е в грубостта си. Не мога да ви го опиша, но той си ми стана също много близък и просто си бях намерила един такъв подход към всеки. Боби след като влезе, много го харесах Боби, защото това момче ми харесва много как мисли. Нямах много време да го опозная, но има много реална представа за събитията вътре, как се случват и дори стратегии за игрите. Много ми хареса как ги разсъждава нещата. Павката е другия полюс. Той пък е силен физически, обаче пък толкова не ги вижда и не ги мисли нещата. Но той е бебенце, той е мъничък, той е на 19 години. Смисъл, да. Леле, аз на 20 станах мис България. Това е било един друг живот. Право и просто много различни. А пък с Лили имахме едно такова уважение. С нея нямаше нужда много да си говорим, но ако си казваме нещо, то е силно. Не е безмислено, а е само градивно. Тя май за всички е това... Може, не знам, но аз наистина си имах към всеки път и много се радвах, че успях да достигна до там и много съжалявам, че за толкова кратко вече след като се бяхме докоснали, нали така преносно казано, аз малко след това трябваше да си тръгна, защото ми отне време и не беше лесно да позная всеки и да се опитам да си дадем реален шанс един от друг. Теб никога нямаш да изгод. Като те слушам. Не се знае каква конфигурация ще бъде поставена. Не, после нали е гласуване от нейния отбор. Да, де, това казвам, не се знае кои са другите два. Да. Зависи, кой трябва да е? Въпреки това, че тя се е докоснала всички и си има път към всички, става въпрос за коалиции. Да, факт, напълно съм съгласна. Да, те все пак съгласна. При вас си личи много ясно разделението на два лагера, докато при другите има два лагера. Петър и всички останали. Mm-hmm. Само, че те пък го слушат. То не баш така, има си лагери, има си малко опозиция. Да, Петър и жените срещу оня малка. Ти си гледал последните епизоди, виждаш, че и Жорката нещо малко почва да се обръща. Жорката, в предния обзор го обсъдихме това, че Жорката, аз го усещам, че вече се отдръпнал, макар че още не си личи явно. Публично е за всички без пред Петър. Значи виждам се как ги усещам преди това нещата. Да, факт, добре си ги усетил. Да, това го усетих, че Жорката вече също дава заден. Мач, другата коалиция срещу нея е трима човека. Така че не виждам аз как ще се получи конфигурация, в която да изгонят нас. Честно казвам, особено с новите попълнения нямаше да ме изгонят. Аз съм сигурна. Плюс това съм, ако Кенан и Ванчето гласуват срещу мен, за Баджоро си мисля, че той никога нямаше да гласува срещу мен. Просто така си го мисля, не знам дали съм права. Дори и тримата да гласуват, пак не виждам и пак, как ще се получи. В деня, в който беше тая игра, в която се контузих, ние реално трябваше да обсъдим вътрешно, кои двама да минават по трасето два пъти. Кой върши най-много работа извън състезанието? Чакай да си довърши за трасето, как го прекъсна това? Не. Чакай. Не съм прекъсна. Ми да, продължи. Не му върши внимание. Не, защото аз захапвам. За онова, не. Унази игра бех, не я избраха и колко да мине. Това исках да ви кажа вътрешно. Аз по този начин усетих кой как разсъждава тогава за първи път. И в този секунд узих след един час. Защото трябваше да изберем вътрешно кой да мине втори път, за колко беше ясен. Да. Трябваше да съгласува между мен, Лили и Петър. Значи, Петър. Петър, Павел. Павката. Като, нали, логично, като погледнеш Павката, някакси ти идва при сърце да кажеш него, обаче той просто там след разливането с млякото и някакви други такива нескопосани неща, решихме, че може би малко повече прибързва. И съгласихме, че трябва да се избере между мен и Лили, просто като хора, които имат по-дълъг опит на арената. В този случай първите два гласа ги получи Лили, те бяха от Ванчето и Кенан. Третия глас, когато дойде Баджоро да каже за кой гласува, Баджоро гласува за мен и реално оттам насетне всички други гласуваха и те за мен. И така се избра да минавам втори път. Тогава аз разбрах, че реално... А ние буквално преди една минута с Баджоро се бехме спречкали точно за това дали Павел трябва да го изключим от това гласуване или не. И той въпреки това пак избра аз да минам. Просто той даже и вътре води спорове, за като стане въпрос коя жена колко е силна. И той даже не веднъж каже
колко да са силни, която и да иде с Нанси, Нанси ще ги опука всичките. Мисля, че той просто някакси се едно възхищава, не бих казал, но, но ме харесваше. Да. Харес. Че си, въпреки, че сме имали някакви... Респекта си. Да. А разбирахте ли се, когато имаше гласуване преди това? Писал, кога знаят, че вечерта стана... Малко, това, което аз исках да кажа е от предния разговор. Това кой също предния? С разбирането си го мислех. Казвам как би поотпаднала Нанси. Аз това още разсъждавам и ни го махаме този разговор, защото така искате. Значи почти съм го измислил. Колко Нанси и търса третия човек, Затова питам кой върши най-полезна работа в отбора. Един е въпрос. И ако няма такъв, слагам Кинан за трети. Кой в вашия отбор върши най-много полезна работа? В ежедневието. Да, за да не бъде махнат. При зелените, да, за да не бъде махнат. Разбирам. Имате ли такъв? Или ако всички заедно вършите работа? Всички заедно. Значи колко Иван бяха хората, които ставаха най-рано. Почти всяка сутринта оправяха отбора, което това не е малко, защото примерно момичетата и не само, повечето хора успяха да поспат до 7, а колко Иван ставаха в 6, да кажем. Маля. А те са стая с мен. 7, късно ли ставаме? Да, смисъл на фона на фермата е такова. И всички спът като тебе да обяд. Да, да. И те вършиха много неща, но примерно те като станат, аз ги чуя и аз ставах да ходя да паля огньове, да правя закуски и някакви такива неща. Но всички работехме много хора. Наистина, ако трябва да съм честна, освен Ванчето, която се моткаше от време на време и тя не, защото не и се работи. Тя, ако и дадеш конкретна задача, отива и я върши. Ако не е кошница. Да, ако не е кошница, това не и беше сила, някакси не и хареса. Тогава в тази седмица нещо се беше разпиляна, но според мен на нея психологически много и се отрази това, че Кенан и Жоря махнаха от нейната стая и взеха Павел. И това никой не го коментира, но според мен това е разковничето, защото тя си имаше някаква сигурност и се чувстваше приета. Да. И изведнъж те едва ли не я изритаха, тя отиде при момичета, те си говорят двете, ние сме си тройка, другата стая, малко... она стая, еди си какво, и тя се почувства зле. Да, после Кенан и направил някакъв кофти коментар, не е станало още по-зле и тя беше много демотивирана тази седмица. И за мен затова беше много кофти да я нападаме всички, защото... Просто и беше по-тежък период. Тя е много чувствителен човек. Да, това, на всичко, е, това е ясно чувствително. И... Да. Така че на нея това е повлияно. Най-много работа, освен... Значи най-много си е почивал Кенан, това мога ви го кажа със сигурност. Но... Но и той работеше. Особено ако има много работа за вършене. В Ада много работеше за него си. Да, в Рая се видя, че само не, пие, куши и нарежа хората. В Рая не му беше хората. Сила работата. Но всички останали, всеки каквото си е поел, никой не се е скатавал, да. Напротив даже. Ами значи слагам тебе, Коко и Кенан. Не мога измисля по друг начин. За това кое е единствен... ни слагаш? Това е... да бъдете номинирани и някой от вас да отпадне. Това е единствения шанс да ти е по-разплатено мястото. Да, няма, и пак почти е сигурно, че най-вероятно ще жертват Кенан. Да. И то, защото той сам си е виновен. Да. Той може друг подход да направи към новите. Той е юруш. Да, ще спечели два гласа срещу него. Е, бе, Павката не съм сигурен, като му е стаята. Не, Павката много ме харесваше мен. Нямаше да гласува никога срещу мен. Еми, да, ама за това трябва да гласува за Кенан. По-вероятно, според мен. Защото Коко мисля, че го махаме от масата. Да, и според мен го махаме, защото той ни беше единствения физически двигател. Така или иначе, без него със сигурност вече тотал ще. Да, и оставате ти и Кенан, и там битката е доста... Ми не, тегава. Според мен щеше със сигурност да е Кенан, защото аз пък от жените нямам пълен еквивалент. Кенан щеше да е спорен. Казвам ти, че нямаше как. Я си мисля, че няма как да отпадне. Добре. Така си мисля. Тя можеха да ме изненадат и направят контракоалиция, някой да решат да ме изритат. Е, Кенан щеше да върши работа тогава. 100%. Да, тогава той можеше да се активизира. Ти щеше да върши работа. Да. Да. Най-вероятно. Ага. Значи, разбирахте ли се преди гласуванията, ако случайно загубите? Това стана постфактум, след като изгонихме Цвети, мен ми беше много болно и много тъжно, защото не смятах, че тя го заслужава, не беше времето. Даже за мен лично след... Значи аз, Лили и Цвети смятам, че бяхме трите по-силни жени в нашия отбор, така да кажем физически, от Теди, Ванчето и Лина. И със сигурност не беше времето на Цвети. А защо тя беше номинирана всеки път, включително и на най-първия глас? Значи най-първия ми глас, то ние се познахме от няколко часа. Да. За мен беше против разбиранията ми аз да гласувам за Станислав, защото му давахме най-тегавия пост и той нямаше никой кой да го мине. И не беше честно аз да кажа, той не си мина, но то никой нямаше да го мина. Аз да бях там и с какво мен ли трябва изгонат. Така че за мен не беше честно да гласувам срещу него. За Лина нямаше как да гласувам, защото тя просто си беше в началото моя човек. И Цвети ми беше единството, с която бях комуникирала най-малко. Другия, за който се чух, беше Иван, защото с него се бяхме сдърпали сериозно малко по-рано.
и се колебаях между тях двамата. Но когато от просто чиста математика бяхме 6 жени на 5 мъже и прецених, че е по-добре да жертвам жена от мъж. А Теди? Не ти ли мина през какво? Теди ми, тя беше от новите, да, дето знам, идват и тя някакси... Ма Теди е много миличка и тя е много такава, не знам, аз тя е, чувствах я като такова бебенце някакво, къде трябва да го закрилям. Така да ви го кажа, не мога да ви кажа. Просто не я чувствах, че трябва да е тя. И после сдуших с цвети. После сдуших с цвети и толкова съжалих изобщо за тия гласове, къде съм я разстроила само, защото тя не го заслужаваше. Тя... Не само, тя имаше сърце на играч, въпреки че реално, доколкото знам от личната история, тя не е била някакъв спортист. Но го носеше в нея, това е огъня за игрите. Да, да, толкова се раздава, че припадна много, на една игра. Много и се играеше. И наистина имаше какво още да даде. А защо бяха нарочили другите? Защото тя самата не знаеш къде беше. Другите, ние не разбрахме. Другия отбор или нашите? Но тя беше винаги на доминация. Тоест технически защо? Другия отбор, пък и вие я изгоних. Тоест твой отбор я изгоних. Те имат така, много че страхлива двойна стратегия другите за мен. Те нямат стратегия, те винаги дърпат най-слабите. За мен това е адски мишкарско. Защото да, вие сте стратези от друг вид формати, но във фермата морала си е на почест. И да, това е игра. Но не мога викаш ба Джоро на 50 години с контузен лакът, цял ден го гледа, ходи с следарките, тук е отекал целия, да го викнеш. Аз когато се ядосах на третия път, когато го викнах, беше за това. Защото те цял ден ни питат кой как е, еди си какво, ако сте много зле, да не, някой имате много зле, не го викаме, питат ни и после викат след 2 часа ба Джоро. За това питат да знаят кой да викнат. Извинявай, за мен това не е окей, защото... можеха да му дадат една седмица, която реално физически при нас са 3 дни почивка и да го викнат пак, като им е толкова зор. Ние рано или късно щяхме да го изгоним. Най-вероятно. Но за какво говорим в този случай? Не иска да си вържат техните гащи. Да, обаче... за мен това е нелепо, но пък виж пък нашите стратегии. Да, вашето е и другото, че нашето това си има смисъл. Това тия ги взимаш, те не участват в битката за територия. За Атирай, това е, играе много роля. Еми ние в един момент започнахме да я мислим тая игра, защото физически като си по-слаб трябва да имаш някаква идея. Иначе нищо няма да стане. И морала си е морал, логиката на играта си е съвсем различна, особено като си слабак и седиш в ада и умираш от глад и не спиш и си на студено. Трябва по някакъв начин да драпаш. И тук или си смел, или си седиш там во веки веков. Вие затова ли ги викнахте тях тримата? Петър, да, Моника, защото и... знаехме, че във всички случаи ще нараним. Ще нараним, ама това защото... е ако спечелите. Еми да, ама ние рискуваме. Шанса да спечелиш защото по-силните е по-малък. Така е, риск. Не, да, да, няма, ама ти, иначе ние и със слабите падахме. Да, да, ама те взимат всъщност две силни звена и едно много слабо. Ема те Моника, смятахте ама не за много слабо. Ама ние не знаехме, че Моника е силна. Моника. Не, ми не знаехме за много силна и за много слаба. Ние горе-долу за всичките жени имахме едно средно мнение. Не знаехме коя какво е силна и колко е добра. Никоя нямахме страх, така да кажем. Слагахме ги под общ знаменател. Не сме ги виждали реално коя какво колко може. И ни беше тая коя жена ще. За мъжете повече се колебаехме винаги. Е, не, супер беше там, беше точно Моника. Но ни беше да много важно. Вожда жена му и, как вика Кенан, кухненския робот. А, кухненския робот. Мисля, само най-важните им звена. После започнахме също да го правим с Сергей, защото ние виждахме, това не знам колко се показва, но този човек беше в тая градина денонощно. Тая градина, считайте, че щеше да е умряла, ако не е Сергей. Той им беше адски важен за тия неща, където никой друг не ги правеше. И то няма как да се покаже всичко, но той беше също такова звено, което покриваше неща, които другите не правят. И ние се целяхме се в такива хора. Не е било просто рандом избор, е така на слуг. Да. При жените да, повече, но при мъжете не. При Сергей, тук ако имате пай другия проблем, че той се оказа, че зубри манаха. Да, еми като си фрая имаш време да зубриш. То ад. Човек си го чете. А защо не ползвахте, или всъщност ползвахте ли, ние не знаем, стратегията да пробивате другия отбор отвътре, т.е. на оградата и... Не сме я пробвали. Смисъл поне... Не сме го правили. Защото сме смотани, що? Тя Ванчето не ги пробиваше, тя сама знаеше, за тя си правеше на нея. Да, да, тя прави стратегия на оградата. Тя си пази собствената допара. Това може да е прецедент да стигне примерно до някъде до финала. Представяш ли си стигне до финала по този начин? Аз си го представя. Ми да, когато твоята номинация зависи от други отбори, те те харесват и знаят, че дразниш твой отбор. Защо да те номинираш? Ми да, може, то си е стратегия. Аз не виждам никаква причина. Всички нас умниците там, така че какво?
Ти си сложил късмет, а тебе да. Няма как да те прецениме дали стратегически си фейлнала, защото до сега не фейлваше. То, това не се изисква много мозък да си най-слабия. Не, тя просто да, е най-слабата, всички го вижда, е. Това и ние викат. Не сме го мислили това, но ние знаехме, че Станислав ги дразни адски много и това не стигаше на този етап. Uh-huh. Другото, което е ние като съм... Аз лично съм се опитвала да си говоря с момичетата конкретно за Петър, те си го подкрепяха. И аз нямаше какво да пробия там. За тях той си беше супер. А за мен това беше единственото нещо, което мога да пробия, защото те останат ли без лидер, е много по-сложно да се да вървиш. Да, много ще е странно. Ако някакси го изгърма там, ще стане една анархия. И това ми беше другото, което се опитвах да пробия, но не успях. И реално повече с друго не съм се опитвала. Аз не исках да се сближавам с тия хора, защото ми е по-лесно съм на арената срещу тях, като не ги познавам. Такава съм. Ще им научиш такъв... някой, кой какво го бива. Това какво означава? Сега отвънка ти от Боре Обеца все още ги виждаш като чужди. Не. Отвънка ние даже си имаме обща група, много си комуникираме и даже съжалявам, че с някой не съм успяла да сближа повече, защото има много готини хора. Но, сега да кажа. В момента... Не, това не мога да кажа. Нищо няма да кажа. Не мога. Спойлер е. Нищо няма да кажа. Това е край. Приключих. Дайте следващия въпрос. Ами, кои са тези някои от отбора? Кои харесвам от тях? Ми харесвам много Анди, със сигурност. Жорката също го харесвам. Валерия харесвам. Абе, аз ти кажа, за всеки мога ти кажа по нещо хубаво. Тези, които не харесват Петър. Явно. Макар че Жорката, нали, му не. Беше от начало окейма. Да, вие казахте, че после се отбрък. С Петър се разбирам много добре. Да. И с Мони, с Ния. Аз нямам проблем с никой. Приси много ми допада също. Всичките ги харесвам, просто някои си комуникирам една идея повече, но това смятам, че е нормално при абсолютно всички. Да. Всеки си е готин с нещо свое си. Да, но твоите хора са си твоите. Моите хора са си моите семейство. Хора. Ние сме семейство, от това семейство, шумното, от това където примерно всички се обичат, обаче не всички се харесват. Ние сме такова семейство. Едните са ми брати и сестри, другите са ми по-далечни братовчеди. Да, това е моето семейство. Който да, дразни да, най-много да. От всичките? Който дразни най-много от всичките? Мен лично? Да. Или да не е силна дума дразни, ами кой ти да, се тая дали ще го виждаш изобщо за напред. И ти ли ще кажеш Станислав? Не, аз много хора ще ми е се тая дали ще виждам, ако трябва да съм честна. Иван и Андре. Не, наистина мен не са ми чак толкова важни в живота. Приятни са ми за комуникация повечето от тях и с всеки съм си намерила някаква приказка, но това не значи, че ако не ги виждам 10 години, ще ми повлияе по някакъв начин. Да. По-скоро мога ти кажа тия, които са ми важни да продължа да виждам. И това са... Добре, тях кажи. Да, това са колко Иван, Цвети, Теди, Бобката и като цяло всички други от Канатица също, но Лили, но тези са Лина, от Канатица всички. Само от Канатица ти казвам. Да. Те другите какво да им виждам? Те... Да, не са ми били в моето семейство. Значи ти се сближила с нито... Еми не съм се сближила толкова с другите. Да. Ако трябва да съм честна, от Елбетица един, ако трябва да ти кажа, най-много харесвам Андрей. Андрей, може би след него е Жорката. Това са ми двамата и с тях съм си комуникирала в малкото пъти, в които много приятно и много готино, особено с Анди, само базици и ми е било много готино. През оградата си разменим някакви такива щуртии, защото когато ти е натоварено ежедневие, това много разтоварва. И той ми е оставил това хубавото в мен. Така че със сигурност Андрей от Елбетица ми е любимец, така да кажем. А дразнеш ли ви, като седите вие в ада и трябва да готвите и да правите мизери, другите си играят? Понякога не е дразнал. Сега да как да ти кажа, о, не, много ми е хубаво пада, тук мерешана. А знам, ще е дразнал. Това е дразнал, да ми разкажеш как разбира е се, че ме е дразнал, ама не ме е дразнало, че на тях им е хубаво. Дразнеш, ама че ние не можем да си вземем тъпата победа и да сме там и да си го заслужим и ние. Това ме дразнеш. Не ме дразнеха те, дразнех се на нас си и в частност дори на мен много често, защо не успявам нещо да направя, че да променя и да я заслужим тая победа. Аз си се оглеждам в себе си, аз трудно соча с пръст някой друг. За мен аз съм човека, който трябва да направи нещо. И това ме дразнеше, че не успявах, не съумявах да дам нещо повече, за да стигнем до там. Да, не че другите се забавляват. Не, това ми е било последна грижа. Беше най-гадно нада? В смисъл глад, студ, много работа, студа? Студа беше много гаден в началото. Те, когато Елбетица отидоха, там им даваха чували, сега да кажа.
На вас ние не. Спехме по едно родопско одеяло, което отдолу си на пружина, съответно отдолу ти влиза студ, ако се завиеш отгоре. Другия вариант е го сложиш от дома, няма с какво се завиеш. Аз бях толкова хитра, че влезнах във фермата, само че вечерта преди да си оправя багажа, съм си забравила двете якета на дивана. Бях без яки. Да, беше много студено. Имаше вечери с по 4-5 градуса падаше. Това август месец температурите. И се съм са... Е на Балкана някъде. Буснек. Еми не е толкова Балкан. Сигурно около 600 метра над морска височина. Не знам. Измислям си. Сега това не гарантирам, че е толкова. Смесена гора е. Но... Значи всичките видове панталони, антузи, каквото имах си слагам, блузи, грей, имах една грейка без ръкави, нея най-отгоре. По едно време вече не издържах, взех от Иван, той имаше резервен панталон термобелон неговия и наколко термоблузата. И с малко позакърпих положението, но беше много голям студ и на фона това, че спиш по 3-4 часа в добрите вечери по 4, в най-добрите по 5, в по-лошите по час-два. Това е след дуели. Дуелите свършват преди 4 часа, дуел не свършва. Да, в 6 часа ставаш за кравите. Мортално. Докато се пребереш, докато си дадеш синхрончетата и мортално. То ти остава 1 час пане. Другите дни са 2 дни, в които спиш, като си легнеш в 12, ставаш 6. Айде, по 5-6 часа мога ги закърпиш, ма ти цял ден, примерно, не си имал много време, си кажеш някакви думи с тия хора и си лягаш. Да, и си полафиш, да, нещо да обсъдиш. Да. И то ти остава нищо. И студа и на наспиването бяха най-големият проблем. Аз ако имах повече часове да спя, не ми пречи тази работа, аз за това се бях подготвила. Нито условията ми пречат, нито глада, нито... то даже не е и глад, просто еднообразие на тиквички и картофи, иначе имаш достатъчно. Просто то ти писва, аз тиквички в момента не искам да видя, не знам колко време. Супа от тиквички, яли ли сте? Не. Не искате. Разбирам те. Аз кокос още не мога ял, вече не знам колко години. Аз за стопанство ядах супа от лозови листа. И аз съм ял супа от кокос. Същото е. Даже не ти дава нищо. Остава си това нещо. Пълна гняз хора, не е просто. Край с тиквичките за теб. Тиквичките поне имат нещо да дават. Не, сега ако са пържени с млечен сос, мога да пробвам. Значи нищо крайно няма. И когато иде фада, кое първото ти беше? Поеш първо, защото нашата резиденция там всички почва да фили с майонеза. Вие в рая какво правите? В рая като отидох? Нищо. А мен толкова ми се беше свил стомаха за тия 3 седмици. Физически 10 дни. Аз по принцип съм голям чревоугодник и много си угаждам в живота. Това не е хубаво качество, но аз го правя и ми е слабост. И очаква, че в момента в който вляза, аз искам да изям света. Взявах 3 парчета луканка и едно кюфте и не можех повече. Това беше. Значи опитах се да ям малко сладко, защото знаех, че ми трябва. Ние нямахме никаква захар фада. Буквално захапах един шоколадов бомбон наполовина и като започна да ми се гади, го изплюх. Не съм яла сладко през цялата ферма почти. Много неженско. Много гадно ми стана. Аз не обичам сладко по принцип. Аз само си мечтаях как ще ида в рая, ще ям стекове, ама не ми дадоха стекове. Да кажа. Да, плачи се. Да. И аз още си чака магнешките котлети. Да, защото беха обещали, че като идеш в рая, си пишеш и каквото искаш, това ще ти дадат. Да, знаем ви ти обещания. И ние ги знаем ти обещания. И от други си приписват продукциите. Какво да правят? Стекове. И после котлети. Викам поне, да, и после беше котлети. Накрая викам добре, ни вратни пържолки. Не, фото е в списъка, което пасва на близкия магазин. Луканки, там и... При него беше по-лошо. Него го напред камера го питаха на играта какво ще е първото нещо, което ще се поръчаш. Агнешки котлети казах веднага. Да, и после. Не, там са, няма... имаш ги. Рали се вика, имаш ги. Имаш ги. Бюджет. Бюджет е всичко в тези реалити шоу. Ти отваря хладинка, хамбърски салам. Да, да, и надалица. И надалица, май някакво. Те са ги зареждаха. Да. Ох, много гадно, че толкова скратко ти беше преждевременно пътя. Ей, кафе наистина нямате там. Нищо нямахме. А храната произвежда ли? Чакай, в рая имате кафе? Да, в рая, да. Еми, той е, имаш почти нямаме всичко в рая. Много рая, аналогията за... е най-същи. Да, като за фермата, честно казано, в рая нямаш нужда от повече, защото ти знаеш, че отиваш в фермата, то рай ни беше с едно бонус, нещо on top. Ти очакваш да ти да живееш мизерия, да си във фермата. Фермата е така по принцип. Тази и басейн, да, и така че рая просто си беше бонус. Реалният живот беше като в ада, но когато вече виждаш сравнението и знаеш, че има и по-хубаво, ти го искаш. Да. Но иначе, ние преспокойно можеш, примерно, да си изкараш целия сезон само в ада, няма да е някаква драма. Единствено трябва да се спи повече, защото това този организъм не може да се възстановява без пане. Това беше за мен лично най-големия проблем на фермата цялост.
спането. Да. 20 годишните повече се справят с това. 20 годишните живееха в рая, само да ти кажа. При нас 20 годишни нямаше. Нямаше, да. Не, ние бяхте възрастни. Да. Дърто, сакато. Да, и всеки с билешки, един я панкреаса, другия от, зад. Отишли на параолимпиада, избрали там 10 човека и вие сте един отбор, тук спортистите другия отбор. Готов ли си за битка? Ох, боли ма и шаса. Да. Ти си вече готов за първа. Иван, видяхте ли го на дуела? Тича, малко фаля се за бедрото, почва да ходи. След малко тича, фаля се за другото. Викам, другия крак те боли. И все пак спече. Да, изпечели. Да, Иван за мен. Не, той си е борбен, между другото, много. Но и си има много реална... По-силен ли го очаквах? Очаквах да е по-силен. Еми аз не, той си имаше реална представа за себе си. Той знаеше физически какво може. И... Той никога не се е дуел. Това го признавам. Никога не се е хвалил, не се е бил в гърдите. Да, той в тия неща, те фермерските са му по-силни, той защото ги е тренирал последно време реално и защото там вкъщи си е ковал някакви децата, такива играчки и неща им е правил къщички и такива работи, но, но реално той знае, че не е уау физически. И никога не е казвал нещо различно, което за мен това си е много важно да си имаш реална самооценка. Аз тия хора, където аз съм добър и в това, и в това, и стрелям, и копам, и еди си какво, пък реално си насякъде посредствен, за мен това също не е окей. Е, това е най-лошото. Да. Е, окей, това е абсолютно най-лошото. Това също не изиграеш много лошо сега в началото, преди да се опознаем, защото всички бяха много добри насякъде. И... Той, защото знаеш, той никой не иска да си каже, ми мен това не ме бива, и казвам и това мога, и това мога, и трябва да го виждаш в игра, всъщност, какво не може. Точно. Това е проблема. Значи всички точно, там точно са подготвили яко с тия фермерски там готвения, резания. Е, как? Ти отиваш във формация? Да, той не... те не са им казали. Те го дават само вторник, нали? Това за пазарите. Не сте знаели предварително, че отиваш тотално нов формат? Не, разбрахме го буквално вечерта преди да тръгнем с автобусите към фермата. Бяхме събрани там в един хотел и тогава ни го споделиха такова помежду другото. Помежду другото, да. Това шоу не е това, не си мисли. Не сте всеки за себе си. Аз от мен беше съвсем различна стратегията. Аз даже, ако може да се каже, че имах стратегия. Тя беше просто си правя приятелство с хора, които са ми приятни, без никаква цел, защото това е ако добра трябва, стратегия. Съм честна, мислех, че просто като ида на арената, ще си ги мачкам и не ми покаша изобщо кой ми е близък и кой ми е далечен. Това ми беше единствената мисъл, че аз няма да играя игра, защото не ми трябва да играя игра. Да, смешно е това, с готвенето ще почти не го дадат. Кое? Вие наистина по цял ден реално готвите там и се занимавате с тия неща. Аз първите три дни не излизах от кухнята и после викам Нанси, я малко се стегни и се разкарай от тук, защото ти така не можеш да се социализираш. И остай кладжоро и вачето с обрат с кухнята. Аз първите три дни само аз готвях. Беше ми дошло до тук. Аз обичам да готвя, ама то само или тиквички, или картоф с тиквички. То какво да сготвиш? Ей, за тия задачите, дето ги имате там. Значи, това направих така сериозна грешка първата седмица. От 12 задачи бях поела 6. Мале. Като аз трябваше с едно да ги другите да ми помагат. И познай. И що? Излезна накрая, с едно аз нищо не съм свършила. Що? Защото трябваше да ги вършим уж всички жени. И аз просто ги държех задачите. В един момент излезна, че са едно, аз трябва да си ги свърша сама. Въпреки че в този период ми беше много натоварено, когато каквото, който съм помолила, никой не ми отказа за нищо. Даже някакви дреболи от сорта на един ми запали огън, да кажем колко беше в градината, остава градината, хой пали ми огън, защото знае, че ми е много напечено в момента. Всеки ми съдействаше. Лили, е това, може ли да го направиш? Да, идва тук, и ти това ще... Да. Мисля, даже Иванчето, каквото съм ми казала в този момент, абсолютно всички, никой не е се отдръпнал от работа, просто аз тогава малко се надцених, може би, или очаквах по друг начин да се развият нещата, но след това се така полусеферих и разбрах, че не е точно така. Колегна. Да, не разбрах, че не е точно така да се действа в тия предавания, иначе нямаше да оцеля дълго. Седиш и там заточен в кухнята. Шест задачи, какви бяха процент? Те бяха там с тия компоти, буркани с фасул, гювеч, такива готварски бяха основно. Ще готварски, защото те там имаше от тия пипкавите там. И не беше на това, че шиеха. Не, аз бях следващата седмица на пръстените. Пръстен, това изглеждаш по-забавно. Ето ми ги. Под халката са ми два. Да. Ние с Лили ги правихме тогава и последната на кошницата, когато аз бях реално цял ден в болница, Ванчето не беше оплела нищо и буквално за 5 часа оплетах тая кошница. Ви казвам, хора, ръцете накрая ми трепераха, не спрях за една секунда, само да имаме някакъв продукт. Просто аз много мраза се излагам.
Е, получи една монетка. То беше малко по съжаление. Малко беше по съжаление, да. Честно си беше за съжаление. Момичета се бяха справили в пъти по-добре. Това са с пръстените. Помниш ли как се казваш тази професия? Забравя ли? А те за някакви супер сложни имена. Ти помниш ли? Не. Ясно. Ювелир сигурно, ама не ювелир. Това беше със злато. Не, знам, не, не, някакви много сложни именования. Имат, да, които за жалост не си спомням, да. Да. А фермата е много готино, ако ти се правят такива неща. Това си е... Аз винаги, въпреки всичко, въпреки този крак, ще говоря с любов за фермата, защото аз толкова си го мечтаях и го исках, и въпреки че не беше тая традиционната ферма, на която аз се надявах, явно си попаднах в моят сезон, защото се чувствах много в свои води и ми беше много хубаво. Значи, е хубав отбор. Значи, да, въпреки че не беше формат, който се очакваше, въпреки че си чупи крака на втората седмица, това беше твоя сезон. Да, просто лош късмет. Наистина, ако бях останала повече, моя си беше. Моя, всичко се справях. Вие видяхте ли нещо, което не съм се справила? Фуники. Фуники, да, факт. И с пушката първия път нищо не оцелих. И втория път Баджор ми обясни как да стрелям с пушката и нямах пропуск. 4 от 4 ги направих веднага. Просто никой не ми беше обяснил с фуниките по същия начин. Аз гледам отляво, отдясно, отдясно. Сигурно, ако още един път бях отишла на фуники, вече щях да съм по-окей. Да ти кажа, аз вярвам, че ако беше попаднала в следващия сезон, пак щеш да намериш готини хора, пак щеш да бъде яко и пак щеш да кажеш, че това е това сезон. Винаги вярвам сигурно в това. Ама... Никога не си казвам, ех, изтървах шанса. Все се нареждат нещата. Да, ама просто ми хареса 9 като число. Аз когато играех волейбол, бях 9-ка. Мисля, играех 9-ти номер. Ти колко време си играла в волейбол? 7 години. 7 години? Браво, да. Какво това беше там? Защото не си много висок за волейбол. Не, не съм, аз затова изпрях. Не си била либеро? Не, четворка бях. Даже започнах като какво център, е четворка, което е за хората, посрещач. Отзаде. Забиват по това. Не, това е... Посрещач е крайният нападател, който не е диагонал, той само атакува. Този, който посреща, играе защита и атакува от края. От лявата страна, де факто, се пада на игрището. По принцип, за четворка съм си ниска, да. За професионален волейбол със сигурност съм ниска. Аз обаче винаги съм имала много голям отскок и компенсирах. Адски сърцато съм играла винаги, хора. Смисъл, мен... Този спорт ми беше супер нов в кръвта. Аз и дълги години бях и капитан в нашия отбор. Бях по-малка от всички и бях капитан. В смисъл, аз бях само аз 9-3, всички други бяха 9-2. Тук е чудесен момент да разкажа нещо, където явно съдбата така ми ги поднася тия неща. Не обичам тази дума с това със съдбата, но вече стигам до извода, че сигурно има нещо, къде се случва с причина, знам ли. Последното ми е републиканско. Всички са 12-ти клас завършват. Аз съм най-малката, 11-ти клас. Готва се за него супер много. С адски голямо желание отидох на това републиканско. Бяхме направили много силен сезон. Бихме Левски, бихме Марица. Все силни отбори при девойките, където по принцип те са или първи, или втори, или трети винаги. Ние ги бием тази година. С Зора, ама ги бием. Ти кой отбор си за на... Хебър. Хебър. Кой отбор съм? Знам. Пазарджик Хебър. И отивам и съм адски надъха на първия матч срещу Левски. Почваме, повеждаме ги. Мисля, че се тая, примерно 15 на 10. Моята най-добра приятелка ми дига една топка от, с извинения, майната си по средата на игрището, само че Нанси не може просто е така да я прекара, нали? Аз трябва да направя точка, скоча всичко да е как трябва, скачам, падам, приземявам и не мога стана. Крака... Пак ли нещо си си направила, да, на крака? Да, само че другия беше левия глезен. Това е левия. Не знам. Да, левия мисля, че беше. Това е левия. Да, да, просто още се колебая дали беше левия или десния, защото аз имам адски много травми и не мога вече да ги възобновя всичките, коя, какво, от кога беше. Мислех, че съм го изкълчила, не направихме снимка, излезнах, после влизах само на защита, ма много ме болеше, пръсках го с такива, където замразяващи, там някакви безболяващи. На втория ден отидох на снимка, оказа се, че съм разкъсала влакна и ми е пукната коста. Само, че ние бяхме малък отбор. Мисля, отборите трябва да са от 12 човека, ние бяхме 9, реално нямаме и почти резерви, ние ти нямаш заместители. И аз влизах до края на републиканското да играя само защита отзад с зверски болки. Накрая си помлях крака 2 месеца с гипс. Ама играх и с шина съм играла. Лявата ръка съм си я чупила 5 пъти на 6 различни места. Какъв бут? Ти? Да, с шина съм играла,
мачове на ръката шина играеш волейбол. Може да си представиш колко съм луда. Това как е позволено изобщо? Е, позволено е на такива регионално ниво, на по-на шано мачове. Па, шано мачове. Да, може да си го представя. Да, дясната съм си я чупила и нея. Четири пръста, три пукнати ребра, брадата ми е разбесна, тук имам огромен белек. Аз съм много голям дивак, аз постоянно се катерех, като бях по-малка, по дървета, скачам от някакви места. Мисля, от такива екстремни работи. Единия път ръката си я щупих, като засилих, карахме ролери с сестра ми като ненормални пак. Там съм била вече голяма, бях. Сигурно 12-ти клас съм била. И я засилих и... Сетих се историята. Я засилих я през един легнал полицай от... То явно физика, ама кой да се сети. И реално като давах инерция на нея, аз спрях рязко и паднах и си щупих ръката. А слушайте сега това кога става? Точно след като станахме републикански шампионки по плажен волейбол. Трябваше хора на Балканиада. Една седмица преди Балканиада си щупих ръката. Реално всичките ми големи спортни форуми в живота, които реално не са големи за спортистите, но за мен са били значими, са ми свършвали с контузия. Не, че и това ли е съдбата? Ти не трябва да си спортист. Това явно е съдбата, да. Че спорта не е за мен или че аз трябва да съм малко по-владяна и не е толкова раздаваща се винаги на 100%, не знам. Но истината е, че никога не бих поставила по друг начин. То ми идва отвътре. Това съм си аз. Как се определяш, като мъжко момиче или като женско момиче? Е, смятам, че съм си мъжко момиче от всякъде. Да, просто красиво. Просто красиво мъжко момиче. Но и според мен не трябва да играеш волейбол. Овен. Стига то волейбол. Овен съм. Да, от всякъде си мъжко дивач. Да. А китайска каква си? Чаках, че ние това китайска, не знам. 9-3 ли чак? 9-3, да. Овен, на коя дата си родина? 3 април. 3 април, да. Не знам. Бившите ми беше на 2 април. Мисля ми, затова ти е бивша, нали? Сувни, трудно му да се оправи мъж с жени вни. Ти си Петел. А, да, знам, че съм Петел. Петел, Йовен, майко. Кво е това? Чакай да намерим нещо. Това мъж, много ми се издигна в очите. Да, много е търпелив. Много ми се издигна в очите. Много, страхотен мъж си имам. Да. Петлите са агресивни и пики. А сега провери овните да видиш колко са агресивни. Чакайте малко, успокойте се, не съм толкова зла, колкото сега прозвуча. Всяко действие им е преценено и са голями перформери. Преценено не бих казала, че ми е на мен. Последното да ми е преценено, аз съм толкова на момента, каквото ми дойде това прави, да, това казвам. Значи ти наистина, ако не си беше чупила кръка, щеш да завариш от всяка ти обе, това бор. Какво яко я ги паса? Hard working, dependable personality, they make great leaders. Това мисля, че повече ми е тук, да. Тук май съм се оцелила. Аз не пасва си петлето. И за петли, за овни, и за петли, за овни са си лидери. Че видим, защо е това? Всичко е със смисъл и според мен. Ти задам един последен... Аз отпаднах така. Чакай да ти разкажа. Да ми направя. Давай, разкажи си. И аз отпаднах по същия начин. Бях много бесен, защото отпаднах отначало не мога да се движа. После можех да се движа и вече разбирам какво се случва там в игрите. Тия хора ето бяха срещу мен и трябваше да отпаднат. Не отпаднаха. Ми си продължаваха напред, че си стигнаха и до финали. Поудях. Бях напълно бесен. Аз напълно съм бил някога толкова бесен. Но пък толкова добре споделиха нещата и сега им правим една откаст. Когато аз бях останал вътре, с този, ако се бяхме събрали заедно, ние нямаше да играем заедно. Да. И това нещо в момента много вероятно да не съществува. Аз не вярвам на това. Аз съм почти сигурен в това. Аз пък съм толкова спокоен, че всичко, което ще ми се случи, ще ми се случи, само да го поискам. Аз гледам по този начин на нещата. И затова не се да, изобщо не се преснявам, че нещо съм изтървал. Аз вярвам силата на мисълта, ама затова ти казвам, не съм го мислила толкова. Затова ти казвам, ако беше 10 сезон, ще да кажеш, това е най-голямата лудница. Казвам, че то е трябвало точно да е моят сезон. Казвам просто, че си намери хората вътре, защото пък те нямаше да са същите. Но пак щяха да бъдат твоите хора. Но сигурно щях да имам мои хора също. Да. Аз съм комуникативен човек, сигурно щях да си намеря някакъв. Стига си паснеш с някой, той е твой човек. Факт, така е. Един въпрос последен за фермата, ние вече не говорим за нея, обаче мен това също ми е много любопитно. Както обратната аналогия на Ванчето, която аз подозирам, че има завист чисто женска заради много неща, по същия начин те питам, мислиш ли, че някои мъже са те сушили заради точно пък, че си много красива, тези женски неща? Сега не казвам, че е така, но казвам, че е възможно. Но ако трябва да съм честна,
Те започнаха да ме чуват повече, след като аз се доказах с дейности. А не само, защото много говоря или защото съм много хубава. Да. И по-скоро си го доказах сама. Но да, сигурно са много, сигурно е по-хубаво някой така по-лицеприятен човек да ти обяснява някакви неща, отколкото някой, който не ти е толкова симпатичен. Сигурно и това допринася. Сигурно. В крайна сметка, живия живот така работи. Обаче, да. Ако не правиш нищо, само говориш, да, почваш вече да дразиш. Да, си просто само хубав или дуднеш, нали, пак не става. Да. Всичко си има някакъв златна среда и трябва да е покрит. А ти мислила ли си изобщо, не знам каква ти е, изобщо как ти е протекал живота, мислиш ли, че можеш чрез този чар, защото доста жени така се опитват да пробият, чрез този чар да завладяваш мъжете във фермата. Не. Да те слушат. Човек, аз имам партньор от първо 13 години. Последната ми мисъл е била там да се правя на някой или да свалям някой, първо. Второ, аз ако съм искала... Да сваляш, да ги караш, те те свалят. То е ясно, че ти няма ги сваляш. Не, определено не. Аз ако съм искала някога с това да работя, то ще е преди 10 години, когато бях много по-актуална и вървежда, не сега след две деца, първо. Второ, за фермата конкретно, аз винаги първо обичам да се докажа. Красотата ми е на последно място, точно защото основно заради нея те ме подценяват хората. И аз за това си я държа като скрит коз, защото първо почваме от някакво много ниско ниво. Те от мен очакват да си ги кажа името и да кажа на колко години съм и до там най-вероятно. Повечето пъти хората адски много ме подценяват, първо мисловно. Камо ли пък за физически умения, там някаква миска влизаш, тук ще ни се прави на интересна. Има си го подценяването. И аз първо трябваше да се докажа и на арената, и в ежедневието, и след това да чуя, че има мисъл някаква в тази глава. И след това вече ми се даде реалния шанс. Това, че съм хубава, напротив, по-скоро после допринесе с някакъв вид възхищение, ако мога така да се изразя, защото те по-малко го очакваха това да съм този човек, който съм. Да, защото си хубава. Разбирам. Да. Много сега, далече го обясних, то стана. Сега си мисля, като ако се върна на зодиец, сега си мисля, че щеше да бъде брутално, ако вие двамата с Петър бяхте в един отбор. Той, да, мен ми е много интересно как би се развило това. Не знам, да, мен ми е много интересно. Зоди, той ако не се лъже, лъв и петел, като тебе. Тега ли? Да, огнен и пак петел. Ти то, знаеш коя година, роден ли? Не мисля, че една година по-голяма. 43 направи сега. А, 43, значи не е петел. Аз съм на 40, мислех, че само една година по-голяма. Не, 43 направи. Да, мисля, че 43. Да. Но той го има това борбеното лидерското и ти го имаш, ще да бъде много интересно. Да, и на мен ми е много интересно дали с него щяхме да се разберем и някакси така да има... Да, той е... Или щяхте да бъдете... Не, щяхте да не, аз не казвам, че щяхме да работим заедно, но казвам, че дали щеш да продължи да има някакво като уважение, въпреки че сме такова. Или по-скоро щяхме се изпокараме. Това ми е интересното, как би се развило. Той в карането има уважение. Пак. Аз мисля, че щяхте да се уважавате и двамата. И аз мисля, той сега се уважава. Но един срещу друг. Да. Най-вероятно. Много са ни различни позициите. Да. Най-вероятно, да. Другото, което е за мен победата, не е на всяка цена. Аз бях готова постоянно да ходя на дуели, само отбора да ми върви напред. Аз исках да си тръгна достойно, а не съм била там аз да печеля фермата. Това е голямата разлика между мен и него. На него му беше мечта да спечели фермата. Тя е още е актуална тази мечта. Въпросът е, че при мен това не го е имало като желание. Това е друга цел. Аз съм друга цел. Какво е да означава да си тръгнеш достойно? Цвети си тръгна достойно. Факт. Да. Да. Не мислиш, че ти ако отпаднеш, всъщност твоето племе ще е по-зле, така че не е много хубаво да ходиш постоянно на елиминации. Аз не мислях, че ще отпадна. Мислях, че ще хода и ще мачкам. Тая година не всичките са ковани дъски. Ако ти бяха да, дали кое това бяха това с стрелбата, дето при Кенан последно го стреля, в тази игра няма нищо фермерско. Няма. Първо там някаква стълба дет се развързва, да кажем, че ще пак баджора и какво на стрелба, али на боулинг топки. Нищо фермерско няма, не знам как бих се справила с това, но той има индивидуални игри. Но аз така или иначе предпочитах да съм аз. Защото знам коя съм аз и какво мога, отколкото да някой друг. Имам си повече доверие на себе си. Да, но ако отпаднеш и ти е по-лошо, отколкото някой друг. Ако отпадна, не съм го мислила, че ще отпадна, ако трябва да съм честна. Просто ми се ходише на дуели. Кузи наперено петле. Еми, какво да ви кажа сега, да ви излъжа ли като си го мисля? Не, точно. Това ме кефи, че си го казваш. Еми, това е истината. Не съм си мислила, че отпадна скоро. Ти като нищо можеш да печелиш. Такива хора печелят. Които наистина не вярват, че могат да загубят. И на някой му се получава, на един от всичките не вярват, му се получава и наистина да загуба. Аз не, че не вярвам, че мога да загубя. Много, аз губих толкова много, че знам, че мога да загубя. Не вярвах, че ще си тръгна по този начин, защото... Да, на елиминация да загубиш, да. На дуел.
на дуел едно в едно, ако беше нещо фермерско, и още не вярвам, че ще загуба от някой. В момента, в който си стъпа на двата крака, ако искате ми викнете там, която прецените най-силна жена, и ще я пробвам. Искам, предизвиквам Иван и Андрей да направят такова нещо, когато Наси оздравее, да и викнат. Да. То не знам аз също коя е най-силната жена. Последствие, като се види коя е най-силната жена, да викнат също Наси на... Аз знам коя, за... тази дец печели максимум. С, а ти се върна 15 сезона, но сам че ти, назад, тя, коя е спечелила максимум? Ми не знам от кой сезон, ама тази жена не знам, коя е. С нея ще видиш доста. Мисля, че се казва, обаче не знам от кой сезон. Е, не, аз говорих за нашия сезон по принцип, но не се сещам и Силвия коя е. Силвия, да. С нея ще видиш доста. Ама тя е кросфитърски силна, аз не знам дали тя е фермерски силна. Може и да е фермерски, аз не съм го гледал. Почнахме с оправданията. Викнете всяка жена, казаха една. Аз казах от нашия отбор. Да, тя, да, от нашия отбор. От нашия сезон имах предвид. И тя каза на фермерски неща. И аз казах на фермерски неща. Тя мисля, че беше на всичко. Нямам против и други да са. Да. Примерно мен Камелия в миналата година, но вие не знам дали сте гледали Фермер. Аз я хвърлях, знам я Камелия, помня. Да, тя примерно имаше много, много сила в тия работи. Мен лично ме изненада много приятно, но пък тя имаше този гадния злобен спортен хъс, който аз не харесвам. За мен трябва да има спортсменство в игрите. И не съм фен на това, но примерно тя е много силна, с нея бих си направила готин спаринг. Да, и Силвия има този гаден хъс. Камелия, може си биеш, коя, тази, която победи миналата година, тя силна ли? Също Веселка, не е? Веселка, да, тя е силна, но по-силна за мен е Валерия от миналата година, която реално също е финалист, но тя не спечели. За мен лично тя е по-силна от Веселка. Гимнастичката беше Валерия. Гимнастичката, да. Да, ми трябва. Ето виж какъв хубав такова мога да вържем и даже и ще се след гледа година. Това нещо. След една година може да ни съберете, до тогава намерете финансиране и ни пробвайте. Само жени. Майко, това какво ще е ужас. Дали му убием рейтинга на фермата, ако съм само тежко. Фермерки. Да. Ще направим Мис България и фермата в едно. Да. Фермерските дуели са на жените са много по-гледаеми според мен. То е Мис ферма. Да. Какво ли ти хареса фермата от Мис България? Въпреки, че спечели едното, тук излизаш тук един крак. Да, на един крак буквално. Много повече. Много по-моето е. Много повече докоснах с тия хора. Много по-смислено е. И някакси ценностно за мен. Мис България е титла, която вече с годините се научих да вярвам, че съм си заслужила. Отнеми доста време. И сигурно са нещо, което не бих заменила за нищо на света. Това ми е страхотен път от живота. Но не е моето. Фермата беше моето. Да. За който не знае, се пак да обясним, нейното Мис България не беше като другите конкурси, където отиваш на сцена. Да. Беше Big Brother. Да, те влезаха да. Жени в една къща, да, Big Brother и накрая с SMS. Да, Big Brother. Си беше, нямаше гласуване от жури, аз затова изпечелих. Считайте, че никога нямаше да съм из България, ако се гласуваше от жури. А никакъв шанс. Да, виж, после SMS ти били нагласени. Да, не, гарантирам ви, че не. Да, си не нагласи. За мен не, всичко е нагласено. Не само SMS. Има ли някой да бъде избиран по какъвто и да е начин? За мен е, знам, може хора. Би има наглас. Сега просто, на мен лично колко ми обеща вътре, че ще се бори за мен. Аз му го завещах, да е той. Не знам толкова колко искаше да ми го обеща, ама го обеща. Такъв предсвършен факт. И знам, че ти може би не си му най-големия фен. Надел, че май го харесва повече. Колко не? Не, да. аз го не, че не го харесвам. Просто не е направил нещо, за което да го харесвам все още. И аз се надявам след моето излизане още повече да може да се развихри. Ако не знам, аз мисля, че бяхме добър тандем, щяхме ставаме все по-добър. Но пък сега реално има по-голяма тежест на плещите си. Така че се надявам това да му се отрази добре и да се развихри, дето се вика. И много му стискам палци, защото за мен той го заслужава като човек най-вече. Тук даже изключвам всички физически качества, той като човек го заслужава. Да, изглежда много готин тип като човек. Ето тук му се гласа. Мен ми изглежда много добричък, даже не му повярвам, че е футболист. Мисля, да. Аз имам друго такова за повечето. Много е готин, колко и много стискам палци. Да завършим с този въпрос, ама ти май отговоря. Кой? Кой ти е фаворит за... Еми колко? Кой е? Това е обяснение. Колко ми е със сигурност? Стискам палци на Лили и на Иван също така. Много, както и на всички от моят отбор, но това съм със сигурност колко ми е номер едно. На Иванка. И вече Лили и Иван. И е от другия отбор, ако трябва да избирам някой, че ако трябва и от тях да стигне, нека това е Анди за мен също. Анди. Да. Повече от Жорката. Ми малко повече, да. Но и Жорката също би го заслужил. Но от нашата със сигурност колко ми е номер едно.
Миличко ли ти става на изпращането? Много мило. Бяха страхотни. Така. Първо много ми хареса, че имах възможността да се върна и да кажа на всеки по нещо от себе си, защото аз имах тая нужда. В смисъл, не за тях, а за мен беше това. Да си им кажа по някоя добра дума на всеки. Да... Те не знам какво излучиха точно, но излучиха някакви кадри. Но аз буквално с всеки си поразмених по някакви изречения, лично за него, които се опитах да съм като мотивация вътре за играта. И да, това са просто думи, които могат да останат там някъде, ама двама да сме чули, пак си е супер. И на мен беше много важно. После ми бяха направили тази изненада с плакета на канатица. Беше наистина много готино и вярвам, че им бях ценен играч за тях. В смисъл, че те ме оцениха и това за мен е много, много важна победа. Ти се беше примирила това. Те ти показаха целият път на... Това, когато човек да. Е представен пред вече там нещо. Вече бях трябва да плача. Да. Имаше го и гнева, да. Го имаше по едно време. Много гняв. Всичко го имаше накрая, беше примирението от всяка. Реф от безсилие, хора. Това да искаш и да не можеш е най-гадното нещо, което рядко ми се случва и винаги е много, много тежко го приемам. Защото аз съм максималист, много съм критична към себе си. Днеска даже това разказах и в BTV, че дори магистратурата ми, когато завършвах, имах само една петица и отидох на поправката, за да ми е пълна дипломата 6.00. Другото, шестици. И професора ме гледа и вика, ти какво правиш тук? Викам, искам шестица. И той почна да се хили. Вика, сега и викам, ако изкараш тройка, ти пиш тройка. Викам, знам. Изкарах шестица, разбира се. Ето до толкова аз обичам да се доказвам и да знам, че мога и да се надскачам даже понякога. И когато си в това положение, в което не можеш и нищо не зависи от теб и си в безизходица, е много гадно. Да. И тогава... Много е гадно. Звъниш всеки ден на Иван и Андрей, искаш поправителя? Искам, ама и това не мисля, че е редно така да си го дрънча. Както ти оказа Иван, да го приемеш понякога. То това много добре ти го кажа. Ти же и да не го приемаш и да го такова, то пак е станал. Да. Някои неща трябва да ги приемаш. Още как се учи с приемането, с смирението, с търпението, все неща, в които не съм много добра. Ама покрай децата се понучих поне на търпение. Сега и смирението ми е следващия урок. Още съм на такава подготвителна група. Щом си го съзнава, ти това ще постигнеш. С теб много интересно би ми било да игра. Мисля, че много ще ме драниш от време на време, но 100%. Много интересно би ми било. Ама пък да, мисъл, зависи... Зависи доколко си допаднем и дали по-скоро ще имаме еднакво виждане за нещата или различно. И дали ще играем заедно или не. Сигурно няма да имаме еднакво за да. Аз съм по-моралния играч. Там ще имаме, ще имаме сблъсък на интереси. Да. Аз те слушах как разсъждаеш. За теб единствено при мен беше направил компромис, ако съм саката да не ме викат известно време. Иначе всичко под ножа. Това го гледах. За много жени то е. Така ли? За жени го прави? Нещото гледах един от там последните неви надкасти. С контузините това е при мен. Така е. Ако той... Макар че то при нас е обратно. Той, ако ти е контузен в отбора, той пречи и на целия отбор. Тук идеята ми е, че ако не е от моите хора, той ти се заминава. Да. Ако от моите хора се постарава някакси да го пазя, въпреки че разбирам, че пак е по-лошото. За мен по-лошото е да ги пазиш. Се опитах да пазя бате Жоро, защото той в един момент вече изнемогваше. Смисъл... Но ако от другия отбор ще го таковам. Няма да го таковам пак. Аз ще го никога ще няма го таковам. Аз даже на третия дуел бях видяла, че ние си беше нарезала пръстите и им казах да не я викат. Защото за мен е нечестно, тя не може да си покаже пълния потенциал по този начин и това ти излизаш в неравна битка. И но ти запазваш твоите хора. Еми, хубаво. Да, ако тежък сблъсък е това. Да, там ще имаме да сблъсък на интереси. Щяхме да постигнем консенсус. Възможно. Ето, виж, плетох си кошниците за фермата. Не, ти си ги плетеш. Ти ще плетеш кошницата. Аз вече плетох, не ми заплетат кошници. Ти се читам дървата и другите. Аз ще се дърва, да, няма никакъв проблем. Истрион ще режа. Пока само за хората, които на мен пока. Морунов си го доказах как го спасих един път, като беше контузен. И това е. За другите наистина не ми покачах толкова, ама по този начин, по който са правилата. Те са за първи път такива правила, виждам да зависи от другия отбор, кой да ходи на битка. Да, много странно. Много е странно. Изкачат нови морални въпроси и ценности.
Ама за мен си го имаш. Или си го носиш то морал, или не. И да, има си правила. И да, винаги можеш си на върха, на ръба на правилата. Това не го прави по-правилно. Особено хора, които са минали през шлифовката на спорта. За мен успешните спортисти са тия с високия морал. Аз при спортистите, виж, точно тия, които са най-високо, не са много за мен. Ние аз пък ти казвам, че тия, които аз познавам лично и са... Да, с високо кардио са най-успешните, съгласна. Но аз лично тия, които познавам в личен аспект и са на доста високо ниво като спортисти, доказали се в световен мащаб, всичките са с висок морал. Може би ми е такава подбрана групичка. Да, може така да е. Аз наистина не мисля, че най-великите са... много морални. Не съм аз много съгласен. И сега си казвам моите наблюдения. Има примери даже, не които споря, искам да споменавам това, сега, което... които имат медали и всичко. Имат си и медали и всичко и пак са келеш. И пак морала е странен при тях. Така че, да. Той, има, тях има, той такова... има и популизъм, има, има маски. Е. Има, при тях го има много от тях и победа на всяка цена. При някой това се получава. Когато си победа на всяка цена, ти така мачкаш е по пътя ти. Така е. Да. Да, това няма толкова значение. Добре, да. От двете варианта има според мен. Бе, не, не, така е. Има много, има и много такива, които са стигнали точно с мачкане. Даже може би по-голямата част. Аз казвам това, които са в моето обкръжение. Те са трима човека, които са постигнали адски много в световен мащаб. Всичките са волейболисти и всичките са еднакво с висок морал. И не никога против принципите си. Волейбол е малко по-различно от повече спорта. Там са един вид по-така хората, по-интелигентни и някакси по-чисти ми изглеждат. И това е така, съгласна съм. Обаче само волейбол. Аз тук си мисля за футбол. Точно за футбол се сещам, пак ние сме го говорили баш на световен мащаб. Меси и Роналдо. Меси изглежда повече като хората, които ти казваш. Роналдо е тотално другия тип, но и двамата са... Така че Меси е повече вече. Ама вие говорите интелигентни, защото са, ама аз веднага се сетих за шаха, там се водят още по-интелигентни, обаче там са ви малко и там като виждам, че няма там много морал. С преотацията. Си се оказвам го с най-добро чувство, обаче тия хора са много вглъбени в това, което правят, те си самодостатъчни. Шахматистите са много специфична група. И там няма много морал. Даже обратното наблюдавам постоянно. Не съм толкова запозната с тях. Така че то е въпрос на човек дали вътре е добър или не. Ами ние отиваме към края. Трябва някакви последни думи да кажеш, каквото искаш. Ами, стискайте палци на Коко. Това искам да кажа със сигурност. Аз стискам на Кенан. Стискай си му на Кенан, аз ти казвам да стискаш на Коко. Мартина. Може. Марти е много интелигентно момиче също. Да. Пожелай си нещо на теб сега, не за колко достатъчно. Аз си казах за фермата, да, стига толкова за колко вече. На мен какво си пожелая, хора? Аз си пожелавам да си намеря посока в живота, в професионален план, защото в момента малко се ме позагубила. Деца. Децата, говорим за професионален план. Да, това казвам нормално. Да. Беше се насочила към децата. Не, ми да, аз винаги ще съм майка и това винаги ще ми е най-голямото призвание и най-голямото ми богатство, обаче трябва малко да дам и за себе си нещо. И сега с тази контузия имам това време да го измисля какво точно да е, което да ми доставя удоволствие, защото предишната ми работа просто ми дойде малко в повече. След 5 години сухарска, аналитична, маркетингова работа, мисля, че ми беше достатъчно и май не е моето, поне на този етап. И сега трябва да си измисля какво искам да правя, така че да съм щастлива с него и с себе си. А пък... Ние си говорихме с теб, ти имаш две неща, да, ще видим дали ще тръгна в тази посока. Не, аз не обичам предварително да говоря. Но... нека видим дали ще тръгне. Само смелост ти трябва и за двете според. Да, надявам се. По принцип не ми липсва, обаче понякога малко... много го мислиш. Да, много го мисля. И на моменти може би се подценявам за някои неща. Но като изключим това, в личен план пък, както знаете, съм голяма късметлика и там просто надявам да се оправя, за да мога пак да си търча с децата, защото се прибират малките, те сега живеят с нашите. И реално ги виждам за по един час на ден, защото аз очевидно нищо не мога да свърша с тях, не мога да ги гледам адекватно. И всеки път ме питат, мамо, ох, още ох, викам, да, мамо, още ох. Мамо, гони, викам, няма гони, мамо, не мога гони. Да, няма мамо. Да. Но като цяло това ми е най-важното, защото аз си представях, когато тази ферма свърши, че като се прибера, без значение кога и на какъв етап и как, не как, кога беше правилното, че просто ще има един страхотен ден с мъжа ми и с децата, в който ще сме... четиримата някъде, цял ден, просто каквото те искат да правят. Още не съм си го изживяла този ден и го чакам с нетърпение. Е, ще дойде. Няма как да не си дойде. Да.
Еми, много ти благодарим, че ни беше тук. Ясно, благодаря. Беше много яко. Много приятно. Пак ще ме видне. Ще видим, ако искаш да дойдеш. Като проходя. Като минеш през сезон 10. Спокойно. Няма да съм готова за сезон 10. 11, да. Добре. Две години не искаш да ме виждаш, де-факто. Така ли да го разбирам? Това лично да го приемам. Не, бе. Ти искаш да дойдеш на обзор, така ли? Абе, не знам, чай да прохода му, да, що не дойде на обзор. То по-добре аз да го коментирам. Вие не сте ли вътре? Да, ама се справяме. А до ония ден не знаехте какво е ритловица и не правихте разлика между цепене и сечене, само да кажа. Грешиш, просто не знаех буквата. Да. Значи аз му го обяснявам, аз знам го отдавна. Добре, добре. Аз анализирам стратегическата част, не фермерската. Добре, добре. Добре, добре. Добре, добре, аз искам да дойде. Аз ви гледам с интерес, така че ще очаквам. Гледаш ли ти? Гледам ви, всичко фермерско изгледах. Добре, добре. А, ми добре. Миху, Наси, доверим пак. До скоро, виждаме. До скоро. Чао, чао.